Точно в 6, първи в ефира, ви казваме добро утро, деня започва. Аз съм Кристина Христова, благодаря ви, че днес започваме деня си заедно. Ще се радваме да останете с нас до 9, защото с Павлета Терзийска, Румен Йовчев и Иво Бързаков сме се погрижили за това и днес да имаме едно интересно предаване, в което, разбира се, и да ви държи информиране за всичко важно по света и у нас. Редактор на предаването днес е Маргарита Иванова. Тя е човекът, който ще следи за вашите въпроси към нашите гости в страницата ни във Фейсбук. След малко ще ви кажем кои са те. А сега първо новините с Румен. Здравей! Добро утро, Криси, и добро утро на нашите зрители и за много години, тъй като в сутрешния блок днес правя дебют за новата година. Добре заварил. Отново повече излекувани, отколкото новозаразени с коронавирус. Продължава тази хубава тенденция, дано да се запази. Другите така по-интересни акценти от днес. Американски щат Джорджия определя баланса на силите в Сената в Съединените американски щати и церемонията по връчване на наградите Грами ще бъде отложена заради пандемията от коронавирус. Очаквам, това е за съжаление. Само кратко, разбира се, от акцентите. След малко още в новините. А какво спорта има? Първо трябва да се радваме, че Румен дойде на... Днес 6 или сме 6 януари, не дойде в средата на месеца. А между другото да кажем, честитимен ден на всички празнуващи. Да. Днес е Йорданов ден, малко по-късно за това ще говорим. Мисля, че с това трябваше да почнем. Една риза ми дължиш за грешката на името. Не съм сгрешила, малък лапсус, не съм се разговорила. Какво е спортните новини, какво ще видим? Тотнъм е на финал за купата на лигата. Може би това е най-важният акцент от спортната емисия в днешния ден, след като Тотнъм успя да победи Брентфорд във вчерашния ден с 2-0 и да се класира на финал. Жозе Морино няма загубен финал за тази купа. Дали пък този път няма да донесе трофей и за още един английски тим, след като го направи за Челси, за Манчестър Юнайтед и сега може би за Тотнъм. Аз ще донесе, извинявай, че те прекъсна. Не знам, имам такова усещане. Той е по усещанията и за лоси. После ще говорим за коефициенти. Добре. С нетърпение очакваме една спортна емисия, в която да сте вие двамата, за да се разбере наистина кой е в тази игра. Да, наистина е много се разговориха толкова отдавна за футбол, но да кажем и какво ще бъде времето. Кажи, защото особено днес на места, където ще се спази традицията на Йордановен, това е важно. Да, добро утро. През днешния ден облачността постепенно ще започне да се увеличава, но валежи очакваме по прогноза. Едва към края на деня, вечерта и през нощта ще завали дъжд, а над 1300 метра и сняг. Още подробности веднага след новините. Така е, започваме и така предаването и деня. Рете на първите за деня новини по света и у нас с Румен. Има ли спасителен план водоснабдяването по българското Черноморие? Гост – екоминистърът Емил Димитров. Отбрана и модернизация на армията. Приоритети и ресурси. Генерал Константин Попов. За имунизационния план, ваксините и новите щамове на коронавируса. Вирусологът професор Радостина Александрова. Наживо от Калофер. При какви мерки ще се проведе традиционният богоявленски ритуал във водите на река Тунджа? Сега към акцентите от изминалите дни. Точно така, с нещо, което коментирахме вчера в нашето предаване, президентът Румен Радев започна консултации за провеждане на прозрачни и безопасни за здравето на хората парламентарни избори. Датата за вота все още не е насрочена и след разговорите вчера на яснотата остана. Според здравния министър са обсъждани различни мерки, които ще бъдат обявени веднага, след като стане ясна датата на провеждане на изборите. Президентът ще проведе серия от срещи с представители на различни институции, свързани с организацията и провеждането на избори в пандемична обстановка, за да вземе своето информирано решение при определяне на датата на вота. Посочи, че пандемията няма да отмине скоро и трябва да се научим да живеем с вируса, включително и да се проведат избори. Напомни, че вече има и натрупан международен опит. Като президент за мен е изключително важно в да се гарантира както конституционното право на вот на българите в предстоящите избори за Народно събрание, така и да се гарантира и тяхното здраве. Министърът на здравеопазването увери, че се подготвя план или така наречения протокол за действие, който ще бъде приложен след като стане ясна датата на изборите. Повече от 2 месеца всички ние работим с хоризонта, който вие неофициално очертахте, 28 март. И цялата държава и здравните власти се готвим
да проведем изборите на тази дата. И препоръките, и протокола, който ще направим, ще бъде пределно ясен. Има различни варианти, обсъждали сме ги и като организиране на самостоятелни секции за хора, които са преболедували, и като временно премахване на карантината в рамките на 1-2 часа, за да могат те да осъществят правото си на глас. Вицепрезидентът настоя за повече конкретика. Сигурно на този етап и нормално да не може да ни кажете всички подробности, но поне рамката на този план бихте могли днес да я споделите, за да знаем в какви посоки се мисли, дали всички възможни дейности и сфери са засегнати. Мислим, господин президент, как да гарантираме правото на хората, които са поставени под карантина, тъй като те по закон нямат право да напускат домовете си. Мислим как да осигурим сигурността на хората, които ще бъдат ангажирани в тези мобилни урни или в отделните секции. По-късно президентът разговаря и с утвърдени вирусолози и пулмолог. Подчерта, че за него е важно да чуе мнението на повече експерти. Професор Радка Аргирова предупреди, че за да се запази здравето на хората, които ще носят подвижните урни за гласуване, те трябва да са имунизирани поне месец предварително. Професор Андрей Чорбанов от БАН показа, че не подкрепя строгите мерки. За него гласуването не е нещо по-различно от ходенето на пазар. Обратно, доктор Александър Симичиев смята, че трябва да се приложат всички познати мерки. Президентът Радев обобщи, че за преодоляване на пандемията, за ефективна предизборна кампания и прозрачен изборен процес е важно да има навременна, всеобхватна и надеждна информация. На този етап на консултации изводът, основният извод е един, че въпросите остават много повече от отговорите. Говори като организация на предизборна кампания, организация на самия изборен процес по отношение на здравната политика и готови конкретни планове за действие. Според държавния глава е много важно също да се намери научен консенсус по всички важни и спорни теми. За 28 март се заговори заради изявление на президента в края на декември, че вота трябва да е възможно най-ранната дата. Вчера премиера Борисов беше категоричен, че именно това трябва да е датата на вота. Според него няма за какво да се търсят оправдания и изборите трябва да са на друга дата. Премиерът изрази учудване, че днес президентът е говорил по темата за датата на изборите. Ние на 28 март имаме обявена дата за избори. За тая дата се готвиме, за тая дата подготвяме медицинския протокол навсякъде. Да, прогноза, ако можеше да даде някой, какво ще бъде към 28 март, той ще даде шеф на Световната здравна организация, макар че и те не знаят. Така че 28 март са изборите, няма какво да се търсят оправдания. Ако някой на президента му е казал 28 март, той го е изговорил и сега се чуди как на базата на медицинските специалисти да отмени изборите и да даде друга дата. Ако иска да ги отменя, това е изцяло в неговите правомощия. Но да се опира на това, че никой не може да му даде прогноза, е грозно, защото такъв човек в света няма. Икономическата и финансова прогноза е за октомври месец света да почне да се възстановява. Във Велико Търново Бойко Борисов посети най-голямото училище, ремонтирано с около 1 200 000 лева, осигурени от кабинета. По-рано премиерът провери строителството на автомагистрала Хемус от хеликоптер, заедно с финансовия министър Кирил Ананиев и замрегионалният министър Николай Нанков. През 4-те години на мандата правителството е дало за строежа на магистралата 2,2 милиарда лева. Борисов посочи, че сега дори по време на пандемия се стоят огромни инфраструктурни обекти, които ще се използват за десетилетия напред. Близо 25 милиарда лева са постъпленията в Националната агенция за приходите през 2020 година, което е с над 700 милиона лева над планирането и с над милиард повече от предходната 2019 година, отчитат от НАП. Как това се случи и в година на здравна и икономическа криза? Вижте. Фискална дисциплина и данъчна солидарност са основните причини за високата събираемост, обясняват от НАП. Според бизнеса това се дължи на изсветляване на икономиката, високия растеж преди кризата и запазване на ниските данъчни ставки. Резултатът – близо 25 милиарда приходи в НАП, от които 14 милиарда са данъчните. Вижте и подробностите.
Въпреки епидемията, бизнесът и гражданите са внасяли добросъвестно данъците и осигуровките, отчитат от приходната агенция. Виждаме една изключителна, нека да я нарека, данъчна солидарност. Защото човек би допуснал, че в условията на криза, на несигурност, отлагането на данъчните плащания ще е първото нещо, което да направи един бизнес. Всъщност това никак не е така. Нито бизнеса, нито гражданите са отлагали данъчните си плащания. И виждаме една наистина безпрецедентна данъчна солидарност, която показва едно желание за спазване на правилата. Не са се оправдали апокалиптичните прогнози за срив на икономиката. Не всички бизнеси пострадаха пряко и директно от COVID-пандемията. Независимо от това, че някои от тях бяха сериозно и дълбоко засегнати, то други, като например онлайн търговията, някои специфични други видове бизнеси, преживяха подем. През 2020 данъчните постъпления възлизат на общо 14 милиарда лева, като най-голям дял се пада на осигурителните вноски и ДДС. Наблюдава се ръст на приходите и в корпоративния данък. При кризисна година, в година, в която брутният вътрешен продукт спада и в която няма промяна на данъчните ставки, самият факт, че отчитаме повишаване на събираемостта, означава, че икономиката изсветлява. Бизнесът предупреди, че позитивните резултати не отразяват реалната икономика. Повишаването на приходите от корпоративен данък през 2020 се дължат на високите печалби от 2019, както и авансови вноски, които са правени през 2020 година. Те се определят на база на печалбите от 2019. Този ефект няма да бъде наблюдан през 2021, тъй като печалбите липсват. А ръстът на приходите от ДДС и подоходните данъци обяснява така. Приходите от данъците върху доходите на физическите лица също се повишават като абсолютен размер. Тук трябва да отчетем ръста на средната работна заплата за страната, която продължаваше да расте въпреки кризата. И повишаване на приходите от данък върху добавена стойност, той пък се дължи на повишеното потребление, тъй като кризата беше основно в сектора на производството и на износа, а потреблението продължи своя ръст. Като цяло се запазва тенденцията за ръст на постъпленията в хазната, който за миналата година е около 5% спрямо предходната. Завършвам с новина от Финансовото министерство. От ведомството на Кирил Ананиев очаква 3,6 милиарда дефицит при записани в държавния бюджет 5,2 милиарда, т.е. значително по-малко за миналата трудна за бизнеса година. Стабилно е състоянието на 42-годишната жена от Ловеч, която беше простреляна, докато играела хоро на връх Нова година. Няма опасност за живота й. Към този момент тя е настанена за лечение в университетската болница в Плевен. Разследването по случая продължава. Работи се по всички възможни версии, които може да са довели до инцидент. В първите минути на новата година съседите от блок 327 в ловешкия квартал Младост се събрали навън, за да се поздравят. Хванали се на хоро, а след секунди 42-годишната Теодора Тодорова била повалена на земята. Първоначално всички помислили, че жената е припаднала, а един от съседите неволно заснел ситуацията. Лявата ми страна се получава този ехтещ звук, който е. Никой не очаква. Всяка година се събираме така, никой не се случва такова нещо. То стана за секунди. Нали, първи момент си помислих да не биде инсулт, нещо такова. Но след това видяхме, че тече кръв от лявата и страна. По-късно обаче станало ясно, че Теодора е простреляна. Кой веднъж ми казаха, жена ви падна и аз се затичах и я видях, че е паднала. То на ключчето се чува след задния сено някой гърми. Нямате. Може и някой да е гръмнал в посоки. Опасност за живота на 42-годишната жена няма. Тя остава за наблюдение в университетската болница в Плевен. Куршумът все още не е изваден от тялото и заради съображения на лекарите. Парична гаранция за младежа, който стреля с газов пистолет след гонка по пловдивските улици. Агресия с цел да се сплаши друг млад шофьор. Видеозаписи от улични камери, предадени на разследващите, са запечатали екшена в неделя вечер. Тогава, според очевидци на един от централните пловдивски булеварди, шофьори на 18 и 19 години първо се преследват, а след това по-младият стреля в движение с газов пистолет.
По тези записи криминалистите продължават да уточняват дали преди стрелбата двамата младежи са участвали в гонка в центъра на града. Става дума за момче на 18 години, което управлява един мощен автомобил. Изпреварило опашка чакащи автомобили на светофар на въпросния булевард, което е било основната причина да възникнат спорове с другите водачи. Установено е, че 18-годишният младеж е стрелял 3 пъти с законен газов пистолет. Затова е обвинен в дръзко хулиганство, за което законът предвижда до 3 години затвор. Той обаче е с чисто съдебно минало. Затова може да бъде глобен от 1000 до 5000 лева и да бъде лишен от право да шофира за 3 години. Стрелецът е имал книжка едва от месец. От Асоциацията на пострадалите при катастрофи припомнят, че в последните 7 години у нас са обсъждани различни законови промени, които да ограничават младите шофьори. Като например първите 6 месеца младите водачи да имат предложител или през определен период да не могат да шофират автомобили над 100 конски сили. Подобни ограничения има в 14 европейски държави. Тече подготовката за преминаване към втора фаза от плана за вакцинация. Тя обхваща учителите и домовете за възрастни хора. 15 000 домуващи и 11 000 персонал имат право да се вакцинират. Колко от тях обаче имат и желание да го направят? До края на седмицата вече трябва да е ясно всъщност колко ваксини ще са необходими за домовете за възрастни хора и какъв всъщност ще бъде броят на желаещите да се вакцинират. Това е нужно, за да не се изхвърлят флакони с ваксината, които няма да бъдат използвани в срок. Очаква се имунизацията да започне, след като бъдат осигурени достатъчно ваксини за медиците на първа линия. Повече в репортажа. Не е напускала дома за стари хора от март. Айде така от разстояние, да не си през вратата. Господинка Кръстева вярва, че само ваксината може да й върне свободата. Първа се записах, аз не съм се виждала децата, внуците от 2 години няма ги тук и затова може би ще пътувам. Трябва да съм здрава, искам да живея още. Близо 80% от настанените в този дом в Бургас са поискали да се вакцинират. На този етап е съвсем нормална цифрата. В домовете в цялата страна се съставят списъци с желаещи. Те ще бъдат предоставени на регионалните здравни инспекции. Самата вакцинация ще се извършва с помощта на мобилни групи, които според подадения списък ще идват с нужния брой дози от ваксината. В столицата и в четирите екипа ще има лекар, сестра и по двама общински служители. Идеята е на мобилния екип е влиза в този дом и всички желаещи, които има, се вакцинират, като ще има резервен екип, който ще доставя ваксини в случай, че не са стигнат предвидените или по списъка колко са човека, но предполагам, че за ден най-късно до 2 ще бъдат обслужени домовете. Петър Гьошев от Дом Надежда в столицата още не е взел категорично решение, въпреки че вече няколко пъти са му обяснявали за ваксината. Казаха, че е противо COVID-19 и много успешно. По-нататък, ако всички се вакцинират, и аз се вакцинирам. Това е нещо ново за хората и повечето реагират с това, че нали, ще помислят, ще видят, ще решат допълнително и така. Но да ви кажа, все повече и повече хора решават, че ще се вакцинират. 700 възрастни са настанени в социални заведения в Русе. Според общината, ситуацията с желаещите ваксина е много динамична. Вчера към момента на подаване бяха само 11, сега към настоящия момент са 170 човека, които са изявили желание. Повечето от пожелалите ваксина са от Дом Възраждане, където през лятото имаше огнище на COVID-19. Към момента имаме настанени 178 потребители, от тях 100 човека са желаещи да се вакцинират. Повечето от тях са съгласни да се вакцинират, защото се притесняват да не се разболеят. И е нормално. Вакцинацията в домовете за възрастни хора се очаква да започне най-късно до 2 седмици. И по света, трета пълна карантина във Великобритания и помощ за бизнеса на фона на нарастващия брой заразени. Хърватия няма да облекчи строгите ограничения след 8 януари. Франция ускорява стратегията си за вакцинация. Отвъд океана най-смъртоносната седмица в САЩ. Регистрирани са над 18 000 жертви на COVID-19.
Британците са задължени да останат по домовете си за трети път от началото на COVID-кризата. За сега, поне до средата на февруари. Без решителни мерки, здравната система ще се окаже претоварена до дни, каза премиерът Бори Джонсон. И добави, излизането е възможно само за пазаруване, търсене на медицинска помощ, спорт и бягство от домашно насилие. Учебните заведения минават изцяло в онлайн режим. Подобни са мерките в Уелс, Шотландия и Северна Ирландия. Великобритания сред най-засегнатите от коронавируса в Европа. В опит да облекчи бизнеса и да помогне на икономиката, властта обяви пореден спасителен пакет. За да подкрепим бизнеса в този труден момент до пролета, обявихме допълнителна помощ на стойност 4 милиарда и 600 милиона паунда за най-засегнатите сектори, които бяха помолени да затворят. Те ще получат от държавата безвъзмездно и еднократно до 9000 паунда. Утре се очаква Европейската агенция по лекарствата да даде зелена светлина на ваксината срещу COVID-19 на Модерна. След бавното начало Франция обяви промяна в стратегията си за ваксиниране. Ще засилим, ускорим и опростим стратегията си за вакцинация. Освен медицинските лица, започва активна вакцинация на пожарникарите и социалните работници над 50 години. До края на януари ще бъде регулирана и имунизацията на обитателите на домове за възрастни над 75 години. Въпреки растящия брой заразени, руснаците окупираха местните ски курорти. Отвъд океана. Първи случай в щата Нью-Йорк на новия по-заразен щам на коронавируса. А в Калифорния военни от Националната гвардия започнаха обучение, за да се включат в помощ на болниците в щата, които са претоварени заради COVID-кризата. Поредно признание за български учени. Станфордския университет проследи работата на близо 7 милиона учени. Резултатът – 12 от Софийския университет и още 25 от БАН са сред първите 2% от най-добрите в света. Сега ще ви запознаем с двама от най-добрите. Вижте. Формулата на успеха е да харесваш това, което правиш, нали? Да му се отдадеш. Първо, работа, много работа, наистина денонощна работа и второ, екип. 2% не звучи много, но когато си сред първите 2% от най-добрите учени в света, нещата се променят. Изследователите са групирани в 22 области и в 176 подобласти. Аз видях трима Нобелови лауреати след мен, което естествено не е реалистично. И това ме кара да се чувствам приятно, обаче в някакъв случай да не летя в облаците. Имаме изследвания по няколко теми. Търсим къде са границите между живото и неживото в природата, как е възникнал живота. Професор Витанов – физик. Професор Денков – физико-химик. Хора на точните науки казват кратко и точно – науката у нас се развива добре. Усещането, че науката е важна, за щастие почна да се връща в България. Бяха създадени центрове за върхови постижения и центрове за компетентност за стотици милиони левове. Оценяват високо и новата зависимост при финансиране. Качество, пари. И вследствие на това се забелязва сериозно раздвижване и се повишават публикациите както на Софийския университет, така и на България като цяло. Навсякъде учените трябва да са тези, които да кажат експертно мнение, след това разбира се политиците трябва да вземат решение. Казват, че в условията на коронавирус се е нарушил ритъма им на работа, но пък успели да се пренастроят. Експериментите ги организираме по начин, по който в лабораториите имаме по един-двама човека в големите лаборатории. Наруши се контакта ни с колегите. Но от друга страна човек пък има повече свободно време. Един добре организиран човек може да извлече известни позитиви всъщност от тази ситуация. Пожелават си още повече позитиви за българската наука. 7-годишно момче с аутизъм рисува картини, в които главните герои са ангели и доброто, което побеждава злото. Малкият Филип вече има много почитатели, които подкрепят изкуството му. Филип е на 7, усмихнат, но мълчалив. Обича животните и шоколадовите яйца, а от година рисува картина след картина. Във всеки негов сюжет има ангели. Аз някога сюжет за картина не съм задавал или нещо такова. Явно това вижда и това възпроизвежда. Майката на Филип предполага, че с картините си той ни показва своя вътрешен свят. По-красив от нашия със сигурност, като гледам, че от сега такива мисли му минават и... И смисъл от такива разкошни неща вижда, блазя му бих казала с неговия си вътрешен свят. Майката на Филип отглежда сина си сама и споделя, че изпитва трудности. Публикувала картините във Facebook групата «Купи подарък от майка на дете с увреждане» и за голяма нейна изненада свършили за броени минути. Много се очудих, че има такъв интерес към тях. Смисъл, че ми изглеждат по-скоро като детски рисунки. Не виждам нещо чак толкова в тях, но хората много ги харесват.
Албертина чула диагнозата аутизъм, когато Филип бил на 4. Първоначално я приела като присъда, а след това видяла неговата дарба да рисува, а в нея и лек за страха си, че някой ден Филип ще трябва да се справя с живота сам. Пожелавам си да стане велик художник един ден. Там няма да има нужда от мен. А след интервюто десетки ангелски картини отново отпътуваха към градове в цялата страна, за да носят вяра и надежда. Кратко прекъсване за реклама. Останете с нас и след това ще направим обзор на социалните мрежи. Има ли спасителен план водоснабдяването по българското Черноморие? Гост – екоминистърът Емил Димитров. Отбрана и модернизация на армията. Приоритети и ресурси. Генерал Константин Попов. За имунизационния план, ваксините и новите щамове на коронавируса. Вирусологът професор Радостина Александрова. Наживо от Калофер. При какви мерки ще се проведе традиционният богоявленски ритуал във водите на река Тунджа? По традиция, сега е времето, в което ще погледнем и към социалните мрежи. И по традиция ви напомням, че именно нашата фейсбук страница, Деня започва, БНТ, е вашето място, където може да задавате въпросите си към темите, да коментирате темите в предаването днес и към гостите ни в студиото, да задавате вашите въпроси. Видяхте ги и преди малко. Така че очакваме, пишете ни, знаете, тези неща се чува след това и в ефир. И важните хора отговарят и точните. Нека да започнем с един сюжет от София. Както знаете, вече от началото на тази година контролерите в градския транспорт могат да глобяват вече, ако нямате билет в превозното средство. Силвия Милчева в Забелязано в София. Как се очаква да бъдем съвестни и редовни пътници в градския транспорт? Билети се продават само на броени на пръсти места, където работи само едно гише, кой има това време да се реди с часове. Проблем, за който сигнализирахме и в новините по света и у нас, наистина много големи опашки на много места. Наказваме, че и на места имаше и блокирана система, хората не можеха да си заредят и електронните карти. Така че след тази новина, че вече контролата, когато има в градска транспорт, няма да продава билет по лев 60, а направо ще губява с билет от 30 лева, ако не ме лъжа паметта е 30. 30, да. Да, виждате и за какви опашки става дума. Много неприятна гледка. Аз вчера станах свидетел на такива опашки на спирката пред Плиска. Някакси трябваше да се помисли за това нещо, да има удобно на хората. Така или иначе те си плащат, за да пътуват в градския транспорт, но да се редиш на опашка, аз лично не бих издържал да чакам на опашка за билетче. Да, всъщност това е. Трябва да сме редовни пътници, разбира се. Спор няма, но трябваше да се помисли на повече места да се продават тези билети. Припомняме, че и шофьорите също така не продават билети заради COVID-19. А преди можеше да се закупи от тях, което беше голямо удобство. Да, което наистина е важно да се повтори, защото някой може да не е разбрал и да се опита да си купи отново от там билети. Не, шофьорите вече не продават. Няма как да се случи. Те така са преведени вече с ленти, че не можеш да пристъпиш там. Да, не спазват се мерките, поне от тази гледна точка. Няма как и днес да не минем към друго злободневно, което коментираме почти във всяко едно предаване. Отново в София, Маргарит Благоев. Дупка до дупка, пише той. Имаше един такъв популярен кючек. Цитирам. Така изглежда улица Манфред Вьорнер. Вижте как звучи тази улица. Не предполага да изглежда по този начин. Да. Между бившите вилни зони, манастирски ливади и кръстова вода, днес елитни столични квартали, както казва и той. Та ето тази така добре звучаща улица, как изглежда обаче. Ако можем да я наречем... Има асфалт покрай дупките. Точно така, да. Това е много правилно обяснение за ситуацията. Но тук да не минаваш. Има и още една. Аз съм минавал по една такава улица в Манастирски ливади и да ви кажа, сърцето ме заболя. Е, това е подобие наистина на улица, някакъв такъв лунен пейзаж. За съжаление не са малко такива улиците. Наистина и хората с право недоволстват, плащат данъци. Аз не мога да си представя как можеш да стигнеш спокойно до дома си. Това просто е подготовка за преселението на хората на Луната. По-скоро е подготовка за някакво оффроуд състезание, може би.
да се пробват шофьорските способности на някого. Ние се шегуваме, но наистина обръщаме внимание на това, защото, за съжаление, пак казвам, не са малко такива случаите. И ако сега не е точния сезон, на много места се правят ремонти, скоро ще дойде такъв. С нещо хубаво, нека да продължим. Да продължим все пак, да. Вижте какво публикува Павел Джунев. Искам да виждам по-често подобни неща, моля, пише той. Та това, което му е направило впечатление, е табелата. Ако имаш нужда, си вземи безплатно. И един кашон, в който са оставени плодове, наистина, надяваме се, само за хора, които имат нужда. И не пред разваляне, държа да подчертая. Да, да, да. Тоест, годни за употреба, хубави плодове. Да. Точно така. В тази ситуация много хора отвориха сърцата си и затова и показваме този пример. Наистина си заслужава. Няма да обеднае този търговец със сигурност, но пък това, което прави за някого, е много. Така че се надяваме и други да последва този пример. Защо не? Продавам паралне с лек дефект. Това, между другото, от известно време се кана да ви го предложа. Без коментар, но много ми хареса. Продавай я или за мен е за аквариум. А тези, които не разбират, могат да ни развалят бизнеса. Искам сега да ви... Важно е, че тя работи. Въпреки всичко тя пере. Така че... Съдва не се модерна, тя ходи, тя като работи. И призовава собственика си да сипе малко прах за бране. Виж как се това е хубаво. Автоматизирана, абсолютно. Не, сега това с аквариума на мен така малко лоши спомни ми навява, тъй като аз съм от явно домакиня, която не съобразява често пъти какво количество прах слага. И така се е случвало няколко пъти пералнята да прелива и колкото и аз да се опитвах да обвина пералнята, проблема си беше изцяло в мен. Така че да, трябва има, да внимавам. Добре, да. Така че това ми на мен лично навежда така едни спомени. Доста така екстравагантна. Не е моята пералня, нали? Не е моята, не е Павел моята. Павел Николов, Павел Николов е публикувал. Той има доста такива интересни постове в социалните мрежи. Но наистина от известно време се канех да ви предложа това видео, което е... Така няма как да ни призика усмивка. Ами няма да се отказвате лесно от старите си електроуреди. Те работят. Докато и съобразя... Докато тя пере. Да, тя пере на практика. Няма да коментираме какъв клас на спестяване на електроенергията. Няма никакво значение. Ка плюс плюс. Минимум. А, вероятно може и по принцип може да е. Това, че в това състояние вече е друг въпрос. Но виждаме, че не пропуска, както казва пък Павлета, всичко е съобразено. Да, в много случаи ставаше наводнение, така че... Добре, хайде да продължим с още нещо любопитно, което си ни подготвил. Да, това е поздрав. Това е поздрав за всички, които все още са, не са станали от новогодишната маса. Ами то, не, напротив, днес стават, седат то, на друга маса. То е на фона на кючека, който се седи. Ракия! Мисля, че е доста тема. Не, обаче, искам да обърнете внимание на овчарката отзад, която стои. Иво, ме разсейме, не мога да бъде. Кире, ракия, има ли? Е, баница ви донеси. Да, пихме тук шампанско. Нямаше сълзи. Поне аз не видях. Ти леко така се развълнува цялата... Да, защото дойде 21 година и още е затворено всичко в държавата. Забелязано в Пловдив, ето как се пресича правилно на пешеходна пътека. Неведнъж сме ставали свидетели, между другото, как кучетата наистина пресичат много странно, но имат усещане и пресичат правилно. За разлика определено от... имат усет. Доста хора, които са много неориентирани, когато пресичат. Често пъти изчакват и на светофарите и такива кученца съм виждала, които чакат или пък чакат наистина с някой човек да пресекат заедно. Е, не вдига лапичка, за да покаже, че ще пресече, но така иначе изчака, за да види дали шофьора ще спре. Добре, възпитано, да. Димитър Топаров публикува този клип. И между другото, по никакъв начин не създава препятствия. Точно така, абсолютно правилно. Често пъти има хора, знаем, които пресичат на неправилни места. Не само на пешеходни пътеки, където на тях им е удобно, не изчакват. Все пак, дори да си на пешеходна пътека, знаем, не винаги трябва веднага тръгнеш да пресичаш. Не винаги си с абсолютното предимство. Просто автомобилите не винаги все пак да погледнеш, да виждали шофьора. Не можеш да разчиташ винаги изцяло на рефлекса на шофьора. Абсолютно. Така че бъдете внимателни. Толкова много коментирахме за това, че не е имало сняг по Коледа в нашата страна. Колко много искаме да видим зимен кадър. Да, показвам ви един, който определено не е от нашата страна. Пак не е от България.
но ми хареса... От Италия, като гледам. Да, от Италия. Хареса ми и коментара, който е написан на Facebook страницата на Meteo Balkans, че прилича на картичка, но снимката всъщност е от съвсем скоро, 2 януари, от Италия. Показваме отново с идеята и препратката към прогнозата и днес, и през предстоящите дни, че и в нашата страна се очаква да завали сняг днес в планините над 1300 метра, а вече към края на седмицата в западната част от страната ще има превалявания от сняг. Ще видим дали ще се натрупа и ще имаме този снежен пейзаж. Такова разочарование. Надяваме се камерите да са уловили физиономията на Кристина. Не погледнах дали ме подават. Не ме уловиха, но се замислих веднага, че трябва да замина на юг, да си завали малко сняг. Порадвайте му се. Да, много хора, които очакват подобна снежна картина. Така че поне можем да се порадваме на този красив кадър. И който е забравил да си смени гумите време. А, мислиш ли януари? Няма смисъл, да. Нали? Те от миналата Ставаме зима. Ставаме на тема зима. Ако може да погледнем и към следващия кадър. Виждаме езерото Мичиган и фарове по бреговете на това езеро в Съединените щати. Един наистина красив, безспорно леден замък. И ако сме свикнали да виждаме пясъчни замъци, ето тук определено можем да кажем, че това се е превърнало в леденото кралство. Но при зимни условия там, в комбинацията на студени вълни, силен вятър и, разбира се, ниски температури, природата естествено образува ето тези красиви форми, едни сталактити, които безспорно украсяват фара. То всичко е замръзнало около него, доколкото виждаме, да. Така че наистина природа за пореден път показва и колко красиви форми може да се случат. За да продължим темата с песните, може би тук сега в този фар звучи песента на Азис «Ледена кралица». Аз не се изненадвам на фона на фара, в какво състояние. Ами ти си по тия песни, затова ги казвам. Продължаваме към още нещо студено, този път от езерото Байкал. И там сме показвали редица чудливи форми, точно така. Ако може да чуем и малко атмосфера сега. Това са ледени вълни. Леда, достигайки до брега, се разбива безспорно като една истинска вълна. И много бавно виждаме ледените кристали, които се разпадат на брега. Колкото и да е бавно да се движат, безспорно е много впечатляващо и... Много красиво, малко и страшничко, така да се кажа. Да, може би ние не сме виждали тук такива, такива неща. Но знаем, че климата в Сибир е суров. Конкретно езерото Байкал през по-голямата, така в голяма част от годината, от месеците януари до май, юни. Голяма част от него е замръзнала. На места дебелината на леда достига и до метър, метър и половина. Така че... Той Черно море е замръзло, помним, в много по-люти зими, но наистина... Коментирали сме, да, но това е ледена вълна от езерото Байкал. Да, помним. Имаме добра памет. Добра. Пак ли пеше хода? Ами нека спортуваме, но да внимаваме къде го правим. Какво? Доста, аз не разбрах доста... той къде се спокойна. Ами, не разбрах. Другото, има един коментар на Рахим Стърлинг, поне на мен ми излизаше и той малко се разсмя заради тази ситуация. Ама той се Иво, може ли да ни обясниш? Това и боли според мен, така че... Има... Вие не може да разберете какво е. Да, вдигнато е всъщност над земята, нали така, тази плоскост, която той се спъва и това не... Не сме събудили повечето от нас, да. Ами не се вижда добре какво. Иво, това е определено, така ни тренираш сутрин сега, но... Дори самото качество... Иво, обяснявай малко повече. На видеото е не особено добре, може би затова се объркахме. Точно. Според мен трябва да влезе в употреба системата за видеоповторение, щом не можахте да видите вие тази ситуация. Е, някъде на третия опит успяхме да установим къде е проблема. Проблема да, е доста неприятно. Радвам се, че вие не сте съди. Някъде от третия опит чакай да могат да отсъдат. Да, Иво, не сме. Мачът тогава ще приключил. Съдиите не се коментират и аз си мълча. Продължаваме. Ами... Докъде стигнахме? Докъде стигнахме, не знам. Общо взето, тук линка, който искахме да видим, е малко по-надолу, май не се е изпратил точния линк, но няма проблеми. И да не го видим, няма проблеми. Хайде обясни поне тук за какво става. Ами не ставам. Не знам, аз не помня вече. Иначе Лионел Меси... Да. Лионел Меси получи една доста интересна и доста значима награда. Става дума за
така, наградата на вестник Спорт, която е за ценностите на спорта, се казва, за неговия принос въобще към спорта и към голямото му сърце, което има извън терена, заради многото кампании за благотворителност, в които участва Лионел Меси. Същата награда на практика получи и рекордьора от Руан Гарос, Рафаел Надал. С това може да преминем към спортната тема, струва ми се. С това ли завършваме прегледа на социалните мрежи? Добре. Толкова от социалните мрежи, уважаеми зрители. Изпращате ни вашите сигнали на Деня започва БНТ. Последвайте ни в Инстаграм, Деня започва Дончерта БНТ. start@bnt.bg е имейл адреса ни. Нашите репортери следят за всичко, което ни пишете и проверяват, така че бъдете активни. Вижте с какво продължаваме сега. Сетровите риби са едни от най-застрашените видове и са защитени по силата на международни, европейски и национални законодателни актове. Затова забраната за техния улов в българската акватория на река Дунав и Черно море беше удължена с още 5 години от началото на тази година. Защо е необходимо това? Какъв е контролът по спазване на забраната? Ще научим сега от Андрей Кючуков, който е на прегата ни линия в Русе. Добро утро, Андрей. Нека обаче първо да започнем с една новина. Оказва се, че е имало земетресение в Румъния. Беше ли усетено в Русе? Няма данни поне за сега това земетресение да е усетено в Русе. Доколкото имам информация, предимно в района на Плевенска област е било усетено то. Колкото до есетровите риби, пастругата, чигата и най-вече муруната са сред най-познатите, но и най-редки и ценни видове. Те са ценни именно заради скъпия черен харивер, най-вече при муруната, която дава тя. Заради това и със съвместна заповед на екоминистъра Емил Димитров и земеделския министър Десислава Танева, забраната за улов на есетрови риби бе удължена с още 5 години. Според забраната, ако някой рибар случайно улови есетрова риба, е длъжен веднага да я върне на мястото, от която е извадил. Много също неправителствени организации и научни институти са за тази забрана. Повече за необходимостта от тази забрана и контрола по спазването и ще научим от господин Михаил Михайлов от Изпълнителната агенция по рибарство и аквакултури. Господин Михайлов, защо е необходима тази забрана? Тази забрана е наложена от преди почти 14-15 години от румънците. Ние се присъединихме към тяхния мораториум за улов на есетрови риби, както правилно ги изброихте. Муруна, чига, есетра, паструга и почти приключваме с това, което се намира в река Дунав. Тези риби, както знаете, че влизат от ноември до края на април някъде, влизат в устието на река Дунав и по цялата дължина на река Дунав, респективно до железни врата, докъдето не могат да преминат нагоре, и хвърлят хайвера на определени места. Популацията им беше намаляла драстично. Сега в момента нямам точни данни, но на базата на заребяването, което извършваме ние и ВВФ от няколко години, бяха пуснати първо около 40 000 броя руска есетра. Миналата година беше пусната муруна. Румънците също заребяват със значителни количества река Дунав. И се надяваме тази популация да се увеличи и за запазване на тези пуснати бройки, които вече се движат по реката, влизат в Черно море. Затова е удължена и тази забрана. Сега, тази... Какви са цените на черния хайвер? Споменахме, той е доста ценен и скъп. Мога да ви кажа, че цената, която е на хайвера от руска есетра, е около 500 евро на килограм. Цената на хайвера от муруна е 2 до 3 пъти по-висока. А в една муруна има колко хайвер? Една муруна, в зависимост от нейното тегло,
нейното състояние и така нататък, може да има между 30, 50, 60 кг хайвер. Сега искам да обърна внимание, че улова на браконьерски улов на тази риба, специално на муруната, е, как да кажа, рисково начинание, защото наказанията са големи, глобите са големи, подлежат и на досъдебно производство лицата, които бъдат задържани да извършат такъв улов. И няма гаранция, че в тази муруна хайвера ще е качествен. Защото тази муруна може и да не хвърли хайвера. Хайвера може да е мек, да не е озрял, тя може да го абсорбира, да се върне другата година да го пусне. Тя се преценява, природата преценява кога да пусне зрелия хайвер, който да бъде оплоден и от него да се излипят милиони малки рибки. За сметка на това обаче опитите на браконьерите не спират. Сещам се преди около година-две 200 кг муруна без пасена от ваши служители край Силистра, край Айдемир. По-късно пък край Свищов, край остров Вардим разкрихте сериозна мрежа от куки, които са точно за улов на есетрови риби. Значи само тази муруна, за която говорите, беше 18-та година. Спечелихме делата срещу лицето. Миналата година 100 куки. Значи последните 2-3 години има около 300 лави изварени. 300 лави. Това са десетки хиляди куки. Десетки хиляди куки, огромни куки, заострени, за улов на есетрови риби. Основно пак казвам на муруна и на по-големи руски есетри. В момента продължава тази история. Ние постоянно сме в течение, съвместно и гранична полиция, и ние продължаваме да вадим такива съоръжения, така наречените кармаци. Разбира се, че браконьерите са винаги изобретателни. В момента ползват и така наречените дънни мрежи, които за наш лош късмет са все още законни. Надявам се, между закона за промените в закона за рибарство и аквакултури, които предстоят между първо и второ четене, да бъде променен този текст и дънни мрежи с много дебели въжета да бъдат абсолютно забранени, защото те са сложени само и единствено за тази цел. Благодаря ви много. Ами, както стана ясно, както има и една приказка, може и хляба да е бял, стига хайвера да е черен. Да, но не и за сметка на избиването на толкова много риби, които са пред свършване и благодарение единствено на усилията на Яра, заребяванията, които правят напоследък, се е започнал да се възстановява баланса. Надяваме се той да продължи да се възстановява и да не изчезнат тези толкова ценни видове, дори и повечето съвестни, разбира се, рибари са на това мнение. Това е за сега от тук, колеги. Само ще добавя и една новина. Съвсем недалеч от тук, по-късно днес, ще има ритуал по спасяване на кръста от река Дунав. Тържествената част за богоявление ще липсва заради противоепидемичните мерки, но все пак, макар и ограничено количество хора, смелчаци ще се хвърлят в ледените води на реката, за да изпълнят този ритуал, организиран от Русенската митрополия. Към вас, колеги. Благодаря ти, Андрей. Да, ритуалът за богоявление на много места ще бъде изпълнен. Разбира се, надяваме се при спазването на противоепидемичните мерки. Впрочем, след малко ще отидем в Калофер, за да видим как там ще се случат нещата с една от най-обичаните напоследък традиции мъжко хоро, което би трябвало, не и в вида, в който го познаваме, да има днес. Но повече за празника след малко. Сега ще си говорим отново за COVID-19, всичко, което се случва с разпространението на вируса. Новия щам от Великобритания дойде заедно с ваксините, които вече са и в нашата страна. Та за всичко, което може да ни каже и като новини, и като важни отговори на въпроси, които задавате, тук вече е професор Радостина Александрова. Здравейте, добро утро. Добро утро. Да поговорим именно за този щам, който, между другото, вече достигна ли нашата страна? Има ли го от Великобритания? Има данни, че е тук?
Ами има данни, че на много места по света. Има данни, че освен него вече има и други нови щамове. Мисля, че Американският център за контрол и превенция на заболяванията съобщи за Южна Африка и за Нигерия. Така че, да, нови мутации, нови варианти на вируса ще се появяват. Това само по себе си не бива да бъде повод за тревога. Просто има въпроси, на които търсим отговорите. Но за сега това няма не изненада и няма нещо, което да притеснява учените. Поне за сега няма... Значи учените продължават да следят ситуацията, но поне за момента няма данни, че те са свързани с някаква много по-сериозна клинична картина, например. Няма данни, че и по-лека обаче, поне такива сериозни данни. И разбира се, във всички случаи, ако даден вариант на вируса се разпространява по-лесно, което все още не е напълно потвърдено, но ако е така, проблема би бил с едно много така сериозно натоварване на здравната система, на което и без това сме свидетели. Питам ви, защото като че ли остава поне такова впечатление у нас, вируса се развива много по-бързо, отколкото науката може да го доследва. И ето сега за ваксините. Точно се появиха ваксините, новия щам, който стресна всички, казахме, трябва ли всеки път някакви ваксини да се появяват, да се преправят или тези, които съществуват, ще продължат да действат и то добре. За сега няма данни, че новите щамове няма да бъдат повлияни от ваксините, с които разполагаме. По принцип, всички разработвани в момента ваксини, а те са, знаете, над 200, те основно разчитат на и са разработени въз основа на класически оригиналния щам, който тръгна от Китай. Но към момента няма данни, че вариантите, които междувременно възникнаха, мутациите, които се появиха, биха могли да компрометират действието на тези ваксини. Правени са експериментални проучвания с някои от най-напредналите ваксини и с някои от най-разпространените варианти на вируса. И поне за сега няма тревожни данни в това отношение. Свикнахме да говорим и да питаме по-скоро за страничните ефекти от вакцинацията, какво ще се случи и отговорите са свързани с това какво се случва непосредствено след като поставим ваксина. Може ли да се предполага и има ли данни какво обаче би било след месец, два, три, след като се вакцинира? Има ли някакво въздействие върху организма, което не е хубаво, разбира се? Значи към момента, според изискването на Американската агенция за контрол върху храни и лекарства, за да се подадат документи за разрешение за спешна употреба, трябва да са проследени поне половината от участниците в клиничното проучване след поставянето на втората доза в продължение на поне 2 месеца. Така че за този период, както при проучванията на BioNTech и Pfizer, така и при тези на Moderna, данни за някакви драматични странични ефекти все още няма. Междувременно искам да кажа, че съвсем наскоро, буквално в последния ден на миналата година, излязва публикация с част от резултатите от третата фаза на клиничното проучване на Moderna в списанието New England Journal of Medicine, така че те вече официално са си публикували поне част от резултатите. И там в тях също няма данни за сериозни странични ефекти, които да са наблюдавани при участниците, при положение, че една немалка част от участниците, поне 40%, са били хора, които са в риск от по-сериозен COVID, поради това, че са на възраст на 65 години или поради това, че са имали различни хронични, белодробни, сърдечни, чернодробни заболявания. Дори част от участниците са били хора с HIV-инфекция. Така че за момента нямаме такива данни. Разбира се, няма как да знаем какво ще се случи в един по-далечен период от време. Но тук е мястото да кажа, че всичките тези страхове, които всеки един от нас има, включително и учените, защото и ние сме хора със своите чисто човешки страхове, това е ясно, така и всеки един от нас, просто това, което трябва да знаем, че каквито и страхове да имаме от ваксината във всяка една гледна точка, не бива да забравяме, че вирусът сам по себе си, пълноценният вирус, този както и въобще вирусите, биха могли да предизвикват доста по-сериозни проблеми. Така че това в никакъв случай не бива да го забравяме. Важно е това, което казвате. Ето сега започва вече и да се вакцинират възрастните хора в домовете. Ние малко по-късно ще разберем как това ще се случи и в София. Но и чуваме, когато питаме и тях, те също казват, ами за сега ще изчакаме, ще видим след месец-два. Ами, това има е ли нещо какво ново да ги притеснява възрастните хора? Има ли категорично хора, които не трябва да се слагат ваксина? Значи и в двете проучвания, и на Pfizer BioNTech, и на Moderna, са били включени хора и на по-голяма възраст,
както и хора с различни съпътстващи заболявания. Така че към момента поне аз не съм намерила някъде някакви сериозни противопоказания от такава гледна точка. Това, което знаем за ваксината на Pfizer-BioNTech, бяха наблюдаваните в някои редки случаи сериозни алергични реакции, така наречените анафилактични реакции, за които беше съобщено и които не бяха установени по време на самите клинични проучвания, което не е учудващо, защото проучването на Pfizer и BioNTech все пак обхвана малко повече от 40 000 човека, от които само половината са вакцинирани. Знаете, другата половина са с плацебо, т.е. една фиктивна вакцина, да го кажем в кавички. Така че тези реакции бяха наблюдавани в САЩ някъде до към 19 декември са данните, за които съобщи Американският център за контрол на заболяванията и те бяха при 6 човека от вакцинирани над 270 000 души. Да, но и чуваме другата теза, която е толкова ефикасна и безопасна, защо бременните и децата не се вакцинират? Сега, значи по принцип, когато става дума за ваксини, както и тук, бременните жени и децата, с тях ще бъдат проведени клинични проучвания, тогава, когато безопасността на ваксините е категорично доказана при останалите възрастови групи. В проучванията на Pfizer и Moderna са включени деца от 12, деца и юноши от 12 години нагоре, въпреки че самата ваксина в крайна сметка е получила разрешение за употреба при 16 и по голяма възраст хора, а в тази на Moderna е над 18 години. Що се отнася до бременните жени, те не просто не са били включени в проучването на Moderna, например, но и едно от изискванията към участничките жени е било в момента, в който е поставена първата доза, да са имали отрицателен тест за бременност и до там, определен период след поставянето на втората доза, да взимат те, както и мъжете съответно, много сериозни мерки за контрацепция. И това се прави именно с оглед на това, че все още няма данни за бременни жени и така нататък. Но от така, че там просто няма данни. Но това не означава, че така науката очаква да има някакъв проблем. Напротив, смята се, че няма основание, поне на теория, да очакваме някакъв проблем. Даже с тази ваксина на Moderna са правени някои експериментални проучвания. Тя е била прилагана при бременни плъхове, както преди, така и по време на бременността. И там не са установени проблеми във връзка с репродуктивната система на женските животни, ембрионалното и постембрионалното развитие. Остава отворен въпроса колко имунитет изгражда и колко дълъг ще е той, нали? Ами, няма как да знаем. Те започнаха на 27 юли да. Тези проучвания. Тогава обаче има ли отговор на другия въпрос? Категорично ли предпазва тази ваксина? Изобщо не се разболееш от COVID-19? Или ако се разболееш, просто ще го прекараш по-леко? Ами за сега мисля, че няма категоричен отговор на този въпрос. Значи това, което знаем, ето да речем и в случая с ваксината на Moderna, понеже са съвсем пресни публикацията за тях. Тя скоро ще дойде в нашата страна. Да, точно така. Очаква се разрешението от Европейската комисия по лекарствата. Там на всички тежки случаи на COVID, които са били около 30, са били единствено и само в групата на приемалите плацебо. Така да. Че има така основание да вярваме, че помага за предотвратяването на тежко развитие. Но дали самото разпространение на вируса ще бъде повлияно, тук ние се надяваме да е така, но нямаме категорични доказателства. Да, това е важно. Това е много за личния важно. Човек, когато ти се вакцинираш, дали изобщо ще се разболееш от това, така е от владяването на пандемията, за това ви питам, но и това е остава все още не ясно. За това е важно да кажем, че дори с идването на ваксините не бива да очакваме веднага автоматично да се върнем към предишния си начин на живот. Първо, защото виждате, че това не се случва. Трябва ли като се вакцинираме? Веднага ви питам това, защото и това са много често задаваните въпроси. След като се вакцинираме, трябва ли да има време, в което да се пазим, да не се събираме и така нататък? Ами, създаването на имунен отговор все пак изисква време и то е някъде поне 2-3 седмици след поставянето на ваксината. Така че определено човек трябва да бъде внимателен през този период. И лично аз, това е вече мое мнение, като един по-предпазлив човек, така бих предпродължила малко един по-дълъг период от време, просто защото наистина в момента всичко е ново, всичко се случва за първи път и трябва да сме абсолютно сигурни. А ако се вакцинираш и се разболееш през това време, за това ви питам, за тези 2-3 седмици, например, и се разболееш от COVID-19, обезмисли ли се вакцинирането? Още не си изградил имунитет, очевидно.
Ами, вижте, то е имало такива случаи, така че това не е нещо ново под слънцето. Добрата новина е, че поне според данните, с които разполагаме, едното, нали, не пречи на другото, така да се каже. Във всеки случай хората, които са преболедували COVID, понеже това също е един много голям въпрос, дали сега трябва веднага да ходят да се вакцинират отново. При положение, че, както виждате, вакцинирането става доста по-бавно, отколкото на много хора им се иска и желаещите очевидно са повече, отколкото са вакцините, с които разполагаме. Очевидно е, че все пак по-логично е да се вакцинират тези хора, които нямат все още среща с вируса и не са изградили никакъв имунитет. А иначе отново се връщам на Американския център за контрол на заболяванията. Те съветват хората, които се боледуват в момента, например, да се вакцинират някъде след 3 месеца. Просто защото през този период се смята, че шансът да се стигне до реинфекция е най-висок, ако такъв съществува. Немалко хора се сложиха и грипна ваксина. Има ли някакви противопоказания двете? Може ли един човек да се сложи и двете ваксини? Сега грипа веднъж и сега втори път COVID. Аз мисля, че грипната ваксина вече отмина вакцинацията, отмина периода за вакцинация. Така че в момента те няма как по принцип да си попречат. Не, ако вече си е сложил човек сега, може ли да се вакцинира за COVID-19? Значи, по принцип, мисля, че не са правени такива, или поне аз не знае резултати от подобни проучвания, за да мога да изкажа някакво категорично мнение. Така че бих се въздържала от отговор. Нали? Лично аз не очаквам да има проблем, но във всички случаи предпочитам да стъпя на... И това е в развитие, както се казва. Да, точно така. Добре, професор Александрова, какво е вашето тогава обяснение? Ваксини има от десетилетия, не е нещо ново. Вируси има също така около нас. Не за първи път се сблъскаме с такива. Защо COVID-19 предизвика такава вълна от и скептици в началото, и от неразбиране, сега антиваксъри като движение? Защо? Ами, вижте, аз мисля, че в такава ситуация, в която попаднахме миналата година, никой от нас не си спомня друг път да сме попадали. Така че този вирус буквално ни шамароса и ни показа, че ние може да сме постигнали много големи успехи в всички области, но природата си е природа и тя винаги може да ни постави на място и да ни даде урок. Ние такава ситуация не сме имали. Така че за много хора просто това не е за вярване. За никой от нас това, което се случи, не е за вярване. Видяхме как нещо, което не го виждаме, нещо, което можем да го унищожим с обикновен сапун, като си мием ръцете, всъщност е толкова трудно, както виждате, и за лечение, и за профилактика, и успя да преобърне с главата надолу целия ни живот. А защо по-лесно се намери ваксина, отколкото лекарство? Ами, защото пътищата тук, стратегиите са много различни. Значи, за да се създаде ваксина, особено говорим за новите ваксини, новите, върху тях се работи от десетилетия, но сега за първи път стигат и РНК ваксините, има и ДНК ваксини, които са в трета фаза на клинични проучвания. Нали, знаете, и това е теорията на конспирациите, че са пуснали този вирус, за да се прокарат тези ваксини сега и хората... Не, просто сега е моментът, в който науката трябваше много бързо да намери решение, защото ако се тръгне по класическият път с традиционните вируси, които трябва да бъдат изолирани в много големи количества, което означава, че трябва да бъдат култивирани, за да се получат в огромни количества, да бъдат инактивирани или отслабени, това изисква един много дълъг период от време. Другият вариант с субединичните ваксини също може да изисква много голям, така дълъг период от време. И всъщност РНК ваксините или пък ДНК ваксините, те могат много по-бързо да се случат, просто защото е достатъчно да знаем генома на вируса и да знаем онази част от него, която в крайна сметка е отговорна за синтеза на белтъка, срещу който ние изграждаме антитела, неутрализиращ отговор по онази част от него, която е важна за имунната система. И точно върху тази част на генома да се съсредоточат тези ваксини. А получаването на такъв тип ваксини може да отнеме до наистина много по-кратко време. Аз запитах за лекарство и за лечение. Разбира се, но сега е много популярно и за профилактика. Има ли такова хапче, което да си пием и да се предпазим? Аз мисля, че за момента няма такова хапче, което да е така получило и одобрение, и разпространение, и разрешение. Така много звучи... Как да кажа, много звучи атрактивно, но поне на мен не ми е известно от литературата сериозната. Добре, да посъветваме нашите зрители да бъдат внимателни с всякакви такива съвети, които четат в различни форуми и Facebook и социални мрежи, да изчакат едно такова наистина категорично одобрение, когато взимат такива медикаменти, ако взимат изобщо. Може би ваксината все пак ще ни помогне да се предпазим.
Да се надяваме. Да. Благодаря ви много за този разговор. И понеже казахме вече и засегнахме темата за това, че в домовете за възрастни хора у нас започва вакцинацията. Знаете, вчера бяха сформирани и мобилните екипи за поставяне на ваксини срещу COVID-19 за хората, които са настанени в домове. Логистиката се извършва от дирекция аварийна помощ и превенция. Те попадат именно във втората вълна на вакцинацията, заедно с всички желаещи, които работят в образователните институции. С подробностите сега Стела Илиева, здравей! Добро утро! Намираме се пред изнесените пунктове до Столичната регионална здравна инспекция, където се извършва вакциниране на COVID-19. Тук се очаква да бъдат вакцинирани възрастните хора, които са настанени в домовете, както и ти каза, и те попадат във втората фаза на имунизация. Повече за самата организация ще разберем сега от Красимир Димитров, директор на дирекция аварийна помощ и превенция. Добро утро! Разкажете ли малко повече за организацията? Първо да ви поправя, тук няма да се вакцинират възрастни хора. Възрастните хора във всички частни държавни домове ще се вакцинират самите домове. Като със заповед на госпожа Фандъкова днес ние сме мобилизирали 4 мобилни екипи с лекар-сестра и двама служители от нашата дирекция. Отделно имаме 4 допълнително в резерв екипи за логистика. Обходили сме всички домове за възрастни хора, където те имат манипулационни, които отговарят на изискванията на СРЗИ за преглед и вакцинация. Така че всички желаещи възрастни хора на територията на София ще бъдат обхванати с тези мобилни екипи, за да може повече желаещи да се вакцинират. Колко са хората от екипите? Колко ще отговарят за тази организация? Със заповед на кмета е мобилизирана цялата дирекция. При необходимост, пак казвам, имаме още 4 резервни екипа. Иначе за един ден ще започнат 4 мобилни екипи навсякъде. В момента получаваме информация за други, тъй като независимо дали са частни или държавни възрастни хора, всички възрастни хора, които желаят, ще бъдат обхванати от нашия екип. Направили сме логистика, готови сме, имаме абсолютно всичко. Тези фургони, които виждате в момента, тук ще се вакцинират още от първа фаза. Това са лекари, стоматолози, фармацевти, които са от първа фаза, които идват тук и се вакцинират и работят кабинета в СРЗИ, близо до СРЗИ. Има ли информация до колко време ще бъдат обслужени домовете? Аз мисля, че с тази организация, която създаваме, зависимост от броя на желаещите, имаме капацитета за един или за два дена да обхванем всички домове за възрастни хора. Вече зависи от бройката на желаещите. Надявам се тя да се увеличава постоянно и да има повече желащи възрастни хора, защото това ще спаси повече възрастни хора в домовете да не се заразят от COVID-19. Има ли достатъчно медицински персонал за тези екипи? Абсолютно. Посигурени са. За тук са в фургоните са посигурени 12 човека, медицински сестри и лекари от общинските болници и ДКЦ-та на територията на София, които откликнаха на нашата молба за персонал. И отделно имаме готовност за 8 екипа с лекари и сестри за мобилните ни екипи. Сменяме малко темата. Искаме да ви попитам, продължава ли да работи горещия телефон за закупуване на продукти от първа необходимост за възрастните хора? На телефон 904-1397 телефонът, в който може хората да поискат помощ за пазаруване и за лекарства. В момента 273 адреса са направени от нашите екипи, като използваме доброволното формирование на Столична община, което ни помага в тази дейност. Имаме около 37 карантинирани хора, на които също помагаме да пазаруват, тъй като те нямат близки за лекарства, така че продължава. Само да добавя за относно вакцинацията, имаме осигурен екип с линейка с парамедици от нашата дирекция, от Столична община. И имаме и екип от спешна медицинска помощ, който ще бъде до домовете. Това е важно да се каже, да не се притесняват възрастните хора и техните близки, така че ще има готовност за реакция в самите домове за възрастни хора. Благодаря ви. Очаква се до няколко седмици да започне вакцинирането на възрастните хора от домовете. А иначе припомням, че във втора фаза ще бъдат включени поетапно и всички желаещи, които работят в образователните институции. Това са учители, непедагогическия персонал, медицинските сестри от училищата, детските градини и детските ясли. Това е от тук, колеги. Благодаря ти, Стела. Кратко прекъсване за реклама, уважаеми зрители, и веднага след това ще си говорим за ритуалите на днешния Йорданов ден.
Йорданов ден е и отново да кажем честит имен ден на всички именици днес, които са много. Традициите за празника също, а една от най-обичаните, особено в последните години, беше мъжкото калоферско хоро във водите на река Тунджа. Ще има ли такова и тази година? Каква е организацията и попречи ли пандемията и ограничителните мерки, свързани с неразпространението на COVID-19? Все въпроси към Иво Никодимов, който и тази година ще ни направи съпричастни на всичко важно, което се случва в калофер. Добро утро, Иво! Добро утро, Христина. Честити имен ден наистина на всички, които празнуват днес своето име, деня на Богоявление. Както виждате, мястото, на което се провежда традиционното мъжко хоро в студените води на река Тунджа, нарочно ги наричам студени, а не ледени, както е било друга година, защото наистина тази сутрин тук температурите са положителни и времето е приятно. Мястото е подготвено за бенте, но е тук при моста, за да се събере водата. Разликата в сравнение с предишни години ще бъде, че хорото ще бъде много по-малко. Всъщност, само така за ритуала ще влязат млади мъже, които да спасят кръста след самата, което е част от богоявленския ритуал. Но преди да започне този богоявленски ритуал, тук близо до това място ще се освети и една икона на светото кръщение Господне, която е подготвена. Ето тук виждате иначе хора в традиционните носи, които са дошли и се готвят за да отбележат празника. Добро утро! Всъщност днес за калофер е двоен празник. Освен Богоявление и 173 години от рождението на Ботев, това ли е повода да ви видим? Не бива да забравяме и важната дата, рождението на Христо Ботев. Ние сме тук, за да отчетем този празник преди всичко, а ще дойдем да видим и това, което е традиционално за калофер, и хората се радват и на това събитие. Ботев всъщност получава името си Христо, защото е роден именно на Коледа по стар стил. Да, точно така. И самият празник днес, Йорданов ден и мъжкото хоро, може би от това време на Ботев времето. Искам да кажа, че е на около 150 години и това сплотява народа. Без значение дали е пандемия или не, други години също има хора, едни и същи лица сме и това е, нали, да живее България. Сега ще ви покажа и хората, които се готвят за спасението на кръста, което пък е част от ритуала по така, църковния ритуал, с който се отбелязва днешния ден. Добро утро! Вие ще спасявате ли кръста днес? Се опитаме. Не знаем как стоят нещата. Дали ще ни губяват, дали няма ни губяват. Но имаме желание да влезем. Наистина имаме желание да влезем. Има достатъчно хора. Според мен ние не сме главните виновници за това случващо, защото и вие, журналистите, сте тука. Всички сме заедно в кюпа. Каквото стане, стане. Ако искат да ни губяват, ако искат да ни губяват. Това е положението. Влизаме. Влизате един, влизат всички. Виждате каква е ситуацията. Тук вече всеки момент се очаква да започне и освещаването на иконата на светото кръщение Господне, която е сложена тук на мястото съвсем близо до така, територията на така нареченото мъжко хоро в калофер. Ставихме малко атмосфера, уважаеми зрители, за да видим това, което се случва в момента в калофер. Ще се върнем там и след малко, когато ще започне и същински ритуал. Както виждате, нищо не може да спре калоферци все пак да спазят традицията до толкова, доколкото това е възможно. Какво още ще се случи? Очаквайте в проекта включвания и на Иво Никодимов и в кадрите, които ще ви покажем на живо. Все пак празник е. Но и на празника ще си говорим и за
хубавите неща и за проблемите, този път в армията. Защото COVID-кризата до някъде може би промени или не плановете. Затова ще говорим сега с генерал Константин Попов, председател на Комисията по отбрана в Народното събрание. Здравейте! Здравейте, добро утро и честит празник! Честит празник! Да започнем с хубавото. Рекорден бюджет за до година за отбрана. За какво ще стигнат парите и за какво няма? То е за до година, за тази година вече. Да, за тази година, разбира се. Естествено, когато говорим за бюджет, трябва да кажем, че първо той трябва да се разходва доста ефективно. Целенасочено, по приоритети. А според мен това, което ние заложихме и в миналата година изпълнихме, това е модернизация като политика. Само да припомня, че се случиха много неща, толкова много неща не са се случвали никога. Подписахме договор за придобиването на два многофункционални модулни патрулни кораба, които ще се строят в България. Получихме минните ловци от Нидерландия. Получихме отремонтираните Су-25 и модернизираните Су-25. Сключихме договор за модернизация на танковете, Т-72. Изпратихме летци на подготовка в щатите за освояването на новите самолети F-16. Сключихме договор за придобиване на нова техника за специалните сили. Въобще, страхотно много нови неща. И тук идеята е, че модернизацията е водещото. И тази модернизация трябва да продължи и е осигурен бюджет и през новата година. Трябва да се сключат договори за модернизацията на сухопътните войски, за придобиването на бойната машина. Трябва да приключиме стратегическия преглед, да приемем програмата за развитие на отбранителните способности, което ще ни даде перспективата до 2032 година. Тоест, ние мислиме с 10-12 години напред. И ключовата дума е модернизация. Но когато говорим за техника, не трябва да изпускаме хората в армията, защото те са основното нещо. И според мен... Ще продължи ли повишаването на заплатите в армията? Да, заложено и за тази година поредните 10%. Всъщност, последните 4 години, всяка година с по 10% се увеличават възнаграждението. Абсолютно заслужено, абсолютно закономерно, стабилно, като общо можем дори да кажем, че с този кумулативен ефект близо 50% се увеличиха заплатите за 4 години. Това направи ли армията и по-привлекателно място за кариерно развитие? Направи. Направи, виждат се първите резултати в това отношение. И тук наистина трябва да дадем заслуженото и на премиера, и на правителство, и на Министерство на отбраната, на всички специалисти, които работиха много системно, мога да кажа дори много агресивно, много настоятелно, независимо, че имаше най-различни спорове, различни мнения. Важното е, че наистина много неща се случиха и това е идеята. Вижте, ние живеем в едно ново общество. Ние живеем в времето на четвъртата индустриална революция. Времето на новите технологии. Говорим за 5G, за 6G. Всъщност това не е единствено и само да ти излизат бързо снимките във Фейсбук. Тук говорим за много информация, която ще се събира по най-различни канали. Тази информация ще се обработва, ще се анализира, ще се правят изводи и ще се вземат решения на тази основа, което може да повлияе дори и личния ни живот. И това не е само технологичен проблем, това е чисто човешки проблем. Затова хората са важни. Генерал Попов, ще мине по всички теми, които маркирахте, защото те са важни. Но за да изчерпаме темата за военнослужащите, решен ли да приемам ли, че решаем проблема с недостига на военнослужащи, който имаше в дадени години? Вижте, и, например, решението сега за доброволната казарма, как ще повлияе? Мисля, има ли нещо общо? Да, има. Нещата са свързани. Когато говорим за хора, винаги са свързани. Не можем да кажем един проблем е решен. Ако кажем всичко е решено, ние свършихме цялата работа, от тук нататък какво ще правим? Ще спрем развитието или не? Всъщност, трябва да се полагат непрекъснато целенасочени усилия. Трябва да се следи пулса, трябва да се следи ситуацията, за да бъдеш адекватен. Нещата се развиват страхотно бързо. Ние не можем да си представим колко бързо се променя обстановката. Само си помислете, че извинявайте за шеговития тон, но ако преди една година някой отиде на интервю за работа и му кажат, представи си
кажи ми как си представяш живота след една година, дали можеше да опишеш ситуацията сега? Че ще стои вкъщи, ще работи дистанционно и няма да излиза. Защото това как повлия на армията? Имаше и готовност по-активно да се включи, ако беше нужно за сега, за радост. Няма такава опасност? COVID-19 имам предвид. Аз мисля, че армията се включи. Само да си помислим, че военните болници, вземете за пример военна болница София, така наречената военна болница, и сега работи страхотно интензивно. Изключително натоварен, прекрасни екипи, прекрасно отношение. Не е само важно наистина да предпишеш правилните рецепти и да следваш някакви правилни процедури. Във военна болница можеш да видиш отношението на хората към пациента. Прекрасно, изключително голямо благодаря на всички тези, които са повлечени в цялата тази дейност. Знаете, имаше инициативи да се доставя храна, да се кръводарява, така че армията не може да стои извън този проблем. И армията е там. Имаше ли много военнослужащи, които заболяха и такива, които сега са под карантина? Имате ли такива данни? Всъщност нямам актуални данни от началото на годината, но това, което знаем е, че всъщност в армията имаме по-ниска заболеваемост. Тоест, взети са съответните мерки на съответните нива. Пак да ви попитам за доброволната служба. Един от приоритетите, които беше на ВМРО, в крайна сметка се случи, след като така или иначе се отказа ГЕРБ от предложението за задължителна служба. За сега пожелание, но в дългосрочен план може ли се говори отново за задължителна казарма? Винаги може да се говори на всяка една тема. Важното е да бъдем реалисти. Важното е да видим какво може да се случи. Дали трябва да се случи. Какво е изискването. Всъщност, доброволната служба, какво означава? Това означава, че примерно на два пъти по 300 човека в съответните центрове за подготовка могат да подадат документи и да прекарат определен вид подготовка. Но вижте, това е много важна тема. Дали задължителната военна служба ще промени възпитанието на хората? Защото ние говорим за образование и така нататък. Определено да. Но дали това е задължение единствено и само на армията? Дали възпитанието не започва от семейството, в училището, на работното място, уважението към институциите, уважението към държавността? Все важни неща. Все важни Сам неща. Да кажа нашите зрители, че виждаме кадри на живо от Калофер. Калоферци влязоха все пак в водите на Тунджа и тази година, за да изпълнят своя ритуал. След малко и кръста ще бъде спасен. Ще ви показваме тази картина на живо, докато тече и разговора ни тук. Нека сега да започнем по нещата, които маркирахте като важни неща, постигнете до момента, които трябва обаче да се случат. Те първа и през 2021 година. Казахте, подписан договор трябва да има за придобиване на бойни машини за сухопътните войски. И то без да се допускат компромиси, четох в едно ваше интервю. За какви компромиси става дума? Вижте, когато се разработва проекта за инвестиционен разход, спецификации и така нататък, там са заложени изисквания. Разбира се, че тези изисквания имат определени допуски. И според мене, наистина трябва доста строго да се погледне в тази посока. Не трябва да се допускат сериозни отклонения от това, което е заложено, от това, което искат хората, от това, което се надяват да получат. Защото, разбира се, не всяка една фирма, компания, държава може да изпълни абсолютно всичко. Това е ясно. Видяхме в предложенията на двете избрани фирми, че цената надвишава това, което предлагат. Сега въпросът е какво ще решат специалистите в Министерството на отбраната, какво ще предложат на министъра, дали трябва да има отклонение надолу, дали не трябва да има повече пари, дали не трябва да се отиде да се поиска да се преправят изискванията, да се мине отново през Народното събрание. Опции много. Важното е какво ще каже ръководителя на проекта, какво ще кажат специалистите и да могат да го обосноват достатъчно добре, за да бъде приемливо. Тук, между другото, това, което е също е важно, като говорим за модернизация, Министерството на отбраната има и още едно много сериозно предизвикателство. Знаем, че беше изпратено запитване за цена и на наличност на следващите F-16. Отново разбуни духовете. Отново имаше някакви политически изказвания. Ма дайте да спреме модернизацията. Ние ще живеем в 20 век.
в тази сфера. А защото то за сегашните F-16 все още дебатите продължават и знаем колко сме разделени по тази тема, пък да не говорим за бъдеще. Прекрасна тема. Защо трябва да сме разделени, когато говорим за развитие, за бъдеще, за модернизация? Това ли беше най-добрата сделка, смятате все? Абсолютно. Абсолютно и според мен трябва да се продължи. Трябва да се продължи пак настоятелно. Нека да има разговори, нека да има различни мнения, но в края на краищата ние трябва да вървиме напред. Кажете ни за това запитване, бъдещето, какво всъщност като отговор получихте за още? Все още не е получен отговор. След като се получи отговор за цена и наличност, това е един ориентировъчен отговор, в който се казва колко горе-долу ще струва, кога могат да бъдат предоставени и така нататък. Тогава вече трябва да се вземе решение и отново трябва да се мине през парламента, между другото, за да се разработи нов проект за инвестиционен разход. И там пак ще има дебати, пак ще има различни мнения. Важното е по основните теми да бъдем наистина единни. Много е важно и трудно постижимо в нашата политическа реалност. Много добре го знаете. Докато сме още на темата за F-16, 100 милиона лева са отпуснати и средствата са предназначени за осигуряването на необходимата инфраструктура за излитането и приземяването на самолетите. За граф Игнатиево става дума? Не само за граф Игнатиево, а основно е за граф Игнатиево, разбира се. Но там ще има заделени средства, не само тези 100 милиона, и за в бъдеще ще трябва да се развива съответната инфраструктура и на други летища, защото те също трябва да могат да приемат и да обслужват новата ни бойна техника. Българската нова бойна техника. Но не само F-16. Ще могат и други самолети да ползват тези писти. Разбира се. Нали? Разбира не е само за тях. Споменахте нещо друго. За Су-25. До края на февруари трябва да имаме вече 8 ремонтирани Су-25. Нали така? И модернизирани. И модернизирани. Ще се спази ли този срок? Разбира се. Това е информацията, която имаме. Надяваме се така да стане. Но все пак, ние трябва да знаем, че има поне две страни в един договор. Има поне две страни. Имаме и договори, които се изпълняват, договори, които се забавят, договори, които дори не се изпълняват. Аз съм прекалено убеден, може би прекалено оптимист в целия си живот. Смятам, че така ще се изпълнят и че ще имаме тези 8 самолета. А ще продължи ли нов договор? Ще има ли за още самолети, които да бъдат ремонтирани? За сега няма разчети и не е заложено за 2021 година нов такъв договор. Тук се случиха добре нещата. Но какво се случи с ремонта на МиГ? Да, там имаме определени проблеми. Има забавяне на договора, изпълнението му, което е много тъжно всъщност. Много тъжно е. И от това страдат хората. Защо има това забавяне? Какво е обяснението? Не бих искал да влизам в подробности, но има винаги най-различни причини. Къде основателни, къде оспорими. Знаете, взеха се мерки от Министерството на отбраната. Но ефектът и знакът е лош. Това се отразява върху самочувствието на хората, върху тяхната убеденост, че могат да си вършат работата. Да, но когато един договор не се изпълнява, ние разбираме, че военното ни министерство е предвило все пак претенции за неустойки. Изплатени ли са тези неустойки? Нямам информация, не мога да ви кажа. Предявиха се претенции за, мисля, над 180 хиляди лева. Сигурно ще бъдат изпълнени, в това нямам съмнение. Но все пак да се върна на темата. Когато говорим за техника, винаги трябва да вързваме разговор с хората. Какво е тяхното отношение? Каква е тяхната задача? Каква е тяхната мисия? Дали едно такова неизпълнение не дискредитира, да речем, една страна? И самия изпълнител... Прави ли го? Наистина ли се дискредитира? Защото тук става въпрос за договор с Русия все пак. Да, договор с Русия. Аз се надявам да се вземат съответните мерки в край на краища този договор да се изпълни. Не е добре и за двете страни. Генерал Попов, нека на финала на нашия разговор да поговорим и за това как ученията, които провежда НАТО, предизвикаха и поредните шпионски скандали, свързани у нас има преди с Русия. Та на какъв етап са отношенията Русия, НАТО и къде е България в тези отношения? Вижте, когато говорим за шпионски скандали, аз не искам да влизам много дълбоко в тая тема, но трябва да е ясно. Законите и правилата в България се спазват. И няма значение
дали си от Русия, от Германия, Франция, от... няма значение. Правилата важат за всички. Защо има такива учения мащабни НАТО? Еми, разбира се, че трябва да има. В край на краищата ние сме в един отбранителен съюз и ние трябва да се готвим да се защитаваме. Ние сме на принципа един за всички, всички за един. И това съвсем не звучи лошо, нали? Да. Благодаря ви за този разговор, докато вие ми отговаряте. Обаче, току-що нашите зрители видяха на живо в Калофер как беше спасен кръста и така, че отново ще се прехвалим сега там при Иво Никодимов. Да, здравей, Христина. Точно така беше осветена иконата Светокръсение Господне и след това отслужени водоритуала, който е на Богоявление. Спасяването на Божия кръст, видяхте, той беше хвърлен в мъжкото хоро на Калофер, което се състоя такова, каквото го знаем, също толкова масово. Разликата е само в това, че няма толкова много хора, които да се съберат тук. Хората са значително по-малко, отколкото в друга година. Малко по-късно в предаването ще ви направим свидетели и на така, човека, който успя да спаси кръста. По традиция, след спасението, кръста се подава в ръцете на детето, което е в това хоро. Дете, което е с своя баща в хорото. Кръста се подава на него и детето връща кръста на свещеника, който е отслужил ритуала. Очакванията бяха това да се случи малко по-късно, но калоферци отново ни изненадаха с това, че нещата се развиха в така половин час по-рано от предварително предвиденото. Калофер днес празнува двоен празник, освен Богоявление, днес се отбелязва и рождението на поета-революционер Христо Ботев, който, знаете, е роден тук в Калофер. Ще има и военен ритуал, с който ще се отбележи този ден, а пък по-късно през деня тук в Калофер ще бъде и президента Румен Радев. Добре, Иво, ще се прехвърлим при теб и малко по-късно в предаването, за да направим се причастни отново и нашите зрители на всичко, което се случва там. И минутка ни остава до новините по света у нас и аз веднага ще се възползвам от нея, генерал Попов, още един въпрос да ви задам. Да. Защото така иначе отношенията ни с Република Северна Македония са на една доста сложна фаза, но преди време премиера Борисов беше казал, че и новите изтребители F-16 ще пазите въздушното пространство на Република Северна Македония. Водят ли се такива разговори за Air Policing? Разбира се, че се водят и това е съвсем нормално. Това е съвсем нормално и смятам, че точно с придобиването на новата бойна техника това ще бъде напълно възможно и двете страни ще имат ползват такъв съвместен air policing. Ние, между другото, имаме договори за така наречените cross-border operations с Румъния, с Гърция. Така се работи в една добра среда на разбирателство и все пак нека да не забравя, ние сме съюзници. Да. Ами, дано нещата тръгнат и в тази посока по-добре. Благодаря ви отново. Хубав празник пожелавам и на вас, и на нашите зрители, които днес имат повод за празник. Във всеки дом почти има със сигурност именник и на днешния ден. А и на утрешния Иванов ден. Министър на околната среда и водите Емил Димитров вече в нашето студио, но преди да започнем този разговор, ще се прехвърлим отново в Калофер, защото паралелно следим и празника днес, Богоявление, традиционно в града и днес се изви мъжкото хоро в водите на Тунджа, въпреки че първоначално не беше обявено такова. Иво, към теб отново, Иво Никодимов, днес направи се причастни. Добро утро отново, Христина. Както виждате, хорото в Калофер, традиционното мъжко хоро се изви. То даже продължава много по-дълго, отколкото други години. Вероятно това е, защото времето наистина е така доста меко, доста топло и водите на река Тунджа не са ледени, а са студени. Иначе това, на което станахте свидетели и по-малко в сутрешния блок, на Българската национална телевизия денят започва е как
беше направен богоявленския ритуал тук в Калофер. Най-напред беше осветена иконата Светокръщение Господне, а след това и с водосвет свещеника хвърли кръста в ледените води на реката. По традиция, веднага след като беше спасен, кръста беше подаден в ръцете на дете, което е част от хорото, разбира се, на раменете на своя баща, и по този начин беше спасен и върнат в ръцете на свещеника. Тук днес за Калофер е двоен празник. Освен богоявление се отбелязва и рождението на поета-революционер Христо Ботев. Малко по-късно през деня ще има и военен ритуал, който се почете паметта на Ботев. Това е за сега от тук. Имаме готовност малко по-късно да се включим отново. Интересен детайл. Виждаме и в картината, която сега на живо ни показвате с оператора на място. В мъжкото хоро има и една жена. Но повече за традицията на днешния празник. Както ви каза Иво Никодимов, малко по-късно отново той с неговите събеседници. А сега към другата тема, която също е толкова важна и за която отново може да задавате вашите въпроси на нашата фейсбук страница. Напрежението по оста София-Варна и по-скоро по оста министър Емил Димитров ВИК-Варна, защото министъра обвини ВИК-Варна в 11-месечно бездействие, след като операторът бил предупреден още миналия февруари, че ако не предприеме мерки за альтернативно водозахранване, язовир Камчия ще може да им осигурява вода само до май 2021 година. Емил Димитров е в студиото сега. Здравейте, добро утро. Много странно. Аз съм обвинил Варна. Не ли? Много хубаво. 11 месеца в графика пише, че предстоят ограничения във връзка с това, че за Бургас няма да има вода. Никой от Бургас не е дошъл тук, никой от Варна не е дошъл. Аз се бия и с Бургас, и с Варна, като вие ходите, намалявам количествата. И когато 11 пъти си предупреждавал областен управител и това, в същия този график, в който вие сега четете, че пише 11 пъти ви предупреждавах, нищо не направихте. Ми прочетете ги тези 11 графика, те са на същото място, на където и това, което четете сега. В графика за този януари написах, че от миналия февруари ги предупреждавам 11 пъти. Ами добре, водата стана 45 милиона. Падна. И сега, когато трябва да се наложат ограниченията, ма дайте ни още една година, ние нищо не сме направили през миналата. Кой не е направил нищо през миналата година? Тук трябваше да са Бургас и Варна. Защото аз ги събрах на една среща след указание на премиера на 1 декември в Бургас и казах, уважаеми варненци, вие, Бог ви е дал възможност и от язовир Цонево, и от Девня. Бургас нямат откъде. Те не са ли хора? Южното Черноморие не са ли българи? Те не заслужават ли вода? Защо ме принуждавате да стоя на китка на деривациите да казвам за Варна толкова за вас, толкова и да воювам с всички ви? Не искам война между Варна и Бургас, но искам да имат вода всичките. Вие, Варна, имате откъде. Положете усилия да си я вземете. Те казаха, ние сме солидарни и си похарчиха водата за 10 дни. Създадоха криза едва ли не за нова година да няма вода. И ние от водата за Бургас дадохме още 1 милион на Варна. Добре, но вие зададохте един много важен въпрос. Кой не си върши работа толкова месец? Ама, по едно време имам чувство, че трябва да се запиши да казвам едно и също по 10 пъти, може би на 11-ти някой да чуе. От януари месец сме казали, че Варна трябва да предприеме действия за алтернативно захранване. Варна има две възможности. Язовир Цонево и Девня. Не са направили нищо. Сега като мина една година, никата, ма дайте ни още една година, защото ние у нас тоест, нищо не направихме. Тоест, Варна са хората и институцията, сега, която е едната отговорна. Възможност, която е за Девня. Трябва да си оправят ласкателите. Ма те трябва да ги оправят години наред, а не да чакат сега някой аз да отида аз да им ги направя. Цяла година нищо не правят, сега викат, ама знаете ли, ние имаме проблеми. Вие ги имахте и преди една година, когато ви предупредих. Така че за вашето бездействие не може да питате мен. Язовир Цонево, втората им възможност. Затова казвам, че Варна е благословена. Тя може да вземе и от Камчия, и от Цонево, и от... Язовир Цонево виждаме и сега. Така, язовир Цонево, много хубав язовир. Даже ми има мен на снимка, как съм го проверявал там. Виждате ли ме на кулата? Всичко е в изправност. Язовир Цонево, великолепен язовир, на същата река, на която е и Камчия. Той се храни със същата вода. Там 2001 година ми е издадено разрешително, в което се казва, трябва да взимате вода от този язовир за аварийно водоснабдяване, пише го. И пише, трябва да си направите помпена станция 5 броя, има я, и да си изготви проект за санитарно-охранителна зона и да си изгради пречиствателна станция. До 2018 година не се прави нищо.
2018 година, каквото и да ви кажат, става дума за пари, между другото. Винаги. 2018 година, цялата общност около язовира и кметства, общини, махнете го да е резервно захранване за Варна, да може да си реализираме икономически проекти, хотели и така, и да няма санитарно-охранителна зона и да не правим пречиствателни станции. Всички си мълчат и това е цялата документация на ВК Варна, областни управители, министерства, да не е вече резервен. Минават две години, аз от една година пестя водата в този язовир, въпреки че той вече не е резервен за Варна. И казвам, че той винаги е и трябва да остане. И сега, ама ние се сетихме, що не го направим пак резервен за Варна? Що не го направихте? Защо преди две години това разрешително трябваше да се отменя, а сега да ми викате, абе, не може ли един бел лист да напишете същото това, ама отново да го напишете, че ние преди две години проспахме тази възможност. Аз не слушам господин Димитров, само че докато вие комуникирате докато по този начин... Докато ние си комуникираме, в един гражданите му останат без вода. И тех не ги интересува кой с кого е комуникирал. И моят въпрос е следния. След като вие отговаряте за асоциацията на водите във Варна, и след като този до вас отговаря за ВК Варна, и след като това би било задължение десетки години, но да кажем последните 4-5 години, когато вие сте там. И аз съм ви го предупредил преди 11 месеца. Защо питате мене, що не сте си свършили работата? По същия начин имаме и въпроси към Бургас. А вие към кого може да отправите тези въпроси? Хайде, ние вас ви питаме, но някой трябва ли да понесе някаква отговорност в тази ситуация? Е, тук е най-големият проблем. Примерно, ако вие ми дадете време да ви кажа за всичките други язовири, кой къде какво имаме пречи, време, да. В един момент ще се окаже кой е виновен. Примерно, аз имам един язовир, ето, айде да кажем Бургас. Бургас, те трябваше да са тук да кажат, ма дайте ни вода на нас, бе, не дайте всичката за Варна. Защо сега не взимате по още 1 милион отгоре? А то става, защото те не ще остават града без вода. Само отново да чуя този отговор, Бургас защото той е важен. Въпрос. Наистина ли са пред не. Воден Разбира режим? Се, че не са пред воден режим. Но просто харчат водата на Бургас. А Бургас не знаеме това лято. Ще ама има ли сезон? Ама не харчат и водата на Бургас, ето сега да не стане така, че лятото Черноморието да е на режим. Еми то като ме рекетираш, или ще спра града, или ми дай от водата на Бургас, аз за да не спрете града ви давам от водата на Бургас. Като дойда при вас да кажа, ма защо трябва да харчим водата на Бургас, като те не са направили една година, ма дайте си говорим за нещо друго. Като кажа персонално, защо ти не направи нищо, ма ти, ние не сме работили, ма що сме отели коя си партия, ти затова кажеш, че сме виновни. А, не, ли не ме интересува въпроса? Партията ли? Ли е въпроса? Сега, ли е цялото въпроса? Черноморие, гражданите, има ли значение от коя партия са, дали ще гласуват на изборите или изобщо няма да гласуват, или са безпартийни? Ние осигуряваме воден ресурс за всички български граждани. Аз имам един ВК шеф, който мрази, примерно, турското малцинство и не им пуска сондажите. Я скам, как не те е срам при 300 сондажа, ти 200 да не пуснеш, един да не направиш. Защо разделяш хората? Ама естествено, че за хората няма никакво значение, господин Димитров. Само, че не, тук е много важна тази отговорност. Наистина, някак си се повтаря, като че ли сюжета с Перник до известна степен. И там имаше едни избори и нищо не се случваше преди изборите. Разбира се, аз съм тази също. Сега, обяснявам как е с отговорността. Защото ще ме питате и да не ме пита някой друг. Ние сме се събрали при премиера и той е казал, искам да има вода във Варна, да има вода в Бургас. Какво трябва да се направи? Варна да си оправи язовира като втори етап с пречиствателна и да си оправи Девня. Така, там въпросът е решен, те са благословени от Бога Варна. Какво да ги правим? Така се е случило. За Бургас. Понеже септември не спряхме да въведем режима и да има вода, сега ще дадем ни 60 милиона отгоре заради ината на Варна. Ще ги дадем. За един друг язовир трябва да дадем помпена станция една, един двигател. Той каза, всичко, що се отнася до пари, ще го дадем. Създайте организацията. Днеска, примерно, те ще дойдат при мен. Аз да им кажа, преди един месец ви казах това, не сте изпълнили нищо. Аз трябва като един човек, който ръководи процес, да кажа, предупреждавам ви втори път, че не сте направили нищо. А по отношение на отговорността, премиера, когато каза в Министерски съвет, всички бяхме там. Когато каза, че е осигурил парите, всички бяхме там. Когато каза, че не трябва да има кризи, тези действия, които сме му предложили, трябва да се приложат, всички бяхме там. Първият ешелон е ясен. Първият ешелон дава на втория, на замминистрите. Те дават на третия, третия не се назначава от премиера. Премиера ме омава вълни винаги. Но тези третия не може, защото те са по-надолу. И те саботират всичко. Сега обаче, къде е политиката? Когато на мен ми кажеш, няма път, аз трябва да заснема да видя, че има асфалтиран път, по който миналата година е направена една подстанция, но виждаш един двигател, не може камион да докара по този път, защото нямало път според някой. Аз трябва да го докажа обаче, за да видят, че лъжат. Когато ми кажат, за да смените крушката тук, искате ли ДНСК разрешение? Не, той е приета тази сграда с акт 16. Но аз трябва да докажа, че за да сменят този двигател, не ми трябва разрешение от ДНСК. Но трябва да питам и ДНСК. Тоест имаш 5-6 лъжи. Нямаме въжета. В цяла България нямало въжета да пуснат един двигател. И аз трябва да кажа, имате 20-30 веца, във всички има въжета. Що не докарате за един ден въже, не сме се сетили. Ма казахте, някой саботира работата. Всичкото това нещо, това е третия ешелон.
който обаче първия не го надзирава. И сега, имаме указания от премиера, някой решил да ги провали. Аз трябва да ги документирам едно по едно кой какво прави, да се разбере кой за какво отговаря, защото иначе казвате, ама това е политически въпрос. Не, не е политически. Не може да си представите, че цялата една каскада Белмекен работи за да захрани един частен ВЕЦ с 9 кубика. И въпросът е от тези 9, дали не може 5 да изпратиме в един язовир, който е празен, за да захраним цяла Тракия. Те ми казват, за ВЕЦа можем да положим усилия, да продължи водата и да влезе в празния язовир. Тук е много трудно. Защо? Всичкото... Защото не искат. Пътен бил лож, въжета, няма ли текелаж, няма ли разрешително от ДНСК. И никой в тази държава не може да накара някой. Не. Има такъв, който да ги накара. Кой? Проблем е, че когато тръгне да ги накара този човек и бъде осведомен следващата седмица, когато дойде при нас да открие, надявам се, новия оперативен център, защото аз моите задачи съм ги изпълнил не на 100, а на 300%. Другите не са и на 3. Но това трябва да се представи документално. И тогава ще дойде разговора. Сега, че някой не е работил цяла година, па се почувствал обиден на политическа линия. Не ме питайте какво не съм свършил, а не ме питайте мен изобщо, защото една чаша каза, че политически въпрос не е политически. Той стане политически поред на изборите, ако спът още 2 месеца. Но ето сега, Бургас, да са живи и здрави, искат да усвоят 640 милиона за воден цикъл, десетки, стотици километри да прокопаят, да сложат тръби. За 60 дни до момента не могат да направят 6 км тръба. Добре, искаш стотици тръби, 640 милиона, финансирани от Европейския съюз. Ние сме им давали пари, сме разрешали проекта за стотици километри през града, през урбанизирана територия. На полето не могат да изкопават 6 км. И сега още се бавят. Трябва да питам защо. Ще намерят доводи. Но на 20 февруари, като няма водопровод, нали знаете какво ще стане? Но аз не искам да стане късно. Искам на време да се случи. И затова изпълнявам указанията така, както ми ги е дал премиера. Бъди като баща. Питай ги, дърпи мушите, казвай им къде грешат. И когато видиш, че не се справят, ела при мен, аз знам какво да направя. Слушам аз ви, в момента се изпълнявам указанието. Не мога да повярвам, че сме стигнали до момента, в който не мога да получа отговор на въпроса как толкова много хора са застрашени от воден режим, как някой саботира работата. И трябва един човек да е виновен за всичко и да свърши всичко. Ами не, когато и да пречи. Тя пирамидата все пак си има някакъв връх, нали? Тя си има връх, да, той е връх. Другата седмица ще бъде уведомен върха и аз знам какво ще направи. Премиера ли ще бъде уведомен? Вие кой мислите? Мислят като той е казал това нещо да се случи, а то не се случва. Кой трябва да е виновен? Трябва ли да бъде подадена поискана оставката на шефа на ВИК? Не, всичките да са живи и здрави. Аз не кадрувам. Ама търсенето отговорност и това. Да са живи и здрави. Те са си подчинени на други министри. Той е разпоредил на министрите, те си имат надолу ведомства. Пред мен някои министри обещаха на премиера да направят сондажи. Няма направени сондажи. Те си имат своите извинения. Не, така, защото че... да речем и Стоян Пасев, областния управител на Варна, също от партия ГЕРБ. И аз се чудя кой саботира и защо саботира. Сега, ако кого днеска саботира? Ние в момента кажем така, ако кажем още сега пред хората, аз ще настоявам язовир Цонево да бъде питейно битов резервен за Варна. Още утре всички кметове, Дългопол и останалите ще кажат, дайте ни пари за пречиствателни станции. Областният управител ще се скрие, аз ще трябва да се занимавам с тях. Той винаги е някъде настрани и е изненадан. Преди 2 години, като спряхме язовира да не е питен, аз не съм бил тогава. 2 заместник-министри са направили това дело, изобщо не го харесвам, но случило се. Той е било по искане на месте. Той къде беше тогава? А сега вчера излиза с изявление, ма защо язовира вече не е питен? Ми защо не е, бе, господине? Ти беше областен управител преди 2 години, като се отне статута. Ето ги, документите са пред мен. Имаме зрителски въпрос. Знаете ли колко вода има в язовир Цонево, като го говорите язовир за него? Язовир къде Цонево? Е водата от така пълен язовир? Местните хора казват, че няма вода. Така, местните хора много добре си говорят, но истината е следната. Язовир Цоново винаги е трябвало да бъде резервен за Варна. И като такъв винаги трябвало да се следи да бъде пълен догоре. От 1 година, откакто аз съм министър, съм спрял всички вецове, изключение водата, която отива за Девня. Така ли е, че трябва да работи Девня за вода, ние даваме само на Девня. И малки количества за напояване. Вецовете са спряни. Защо човека не пита, а защо преди това не бяха спряни и язовира масово водата отиваше в реката? Нали хората не трябва всичко да знаят кой, какво е. Защо пита към днешна дата, откакто аз съм министър, той се движи около 100 милиона. И в момента продължава да си има вода. Георги Трайков се води при нас. 330 милиона е, 21 му е мъртвия обем. 107 милиона има вода, 32% обезпеченост. Чистата вода, не броя тинята, е 86 милиона 907. Понеже казахте и за другите язовири... 86 милиона делено на 2 милиона, колкото потребява Варна в момента от Камчия, значи ще им стигне за 40 месеца. Ако този язовир 2001 година беше изпълнено ето това разрешително и до 2003 беше направена станцията пречиствателната, в момента щяха да имат, както сме
сме запазили водата през последната година за 40 месеца напред. Все ще завали за тези 40 месеца. Нищо от това не е направено. Вие ме питате, знаете ли колко е водата? Всеки ден я следя. Знам колко е и в Камчия. И знам за колко време ще стигне. И когато януари месец миналата година съм писал график и съм казал, ако не вали след година и половина ще имаме проблем, всички са гледали, някакси са забавлявали. Сега, като дойде време да налагаме ограничението, ма той въпрос е политически, ама ние нищо няма, дайте ни още една година. Да, и при това пак споменавам Перник, но някакси той беше толкова показателен този случай, повече да не се случва на други места. Не трябва да се случва никъде. Подобни неща и в момента. Вижте, ако ние не направим водопровода до 20 февруари, аз не искам да съм на мястото на Бургас на избори. А нямам никаква заслуга. Нито ще участвам, нито ме вълнува. Но аз им казах, ще стане това като с Перник. На Перник държавата направи героизъм. Направи за 35 дена направи 13 км водопровод. И има вода. И винаги ще имат. Друго просто дали ще я ползват, но ще я имат. Там не могат да направят 7 км за 2 месеца. В поле. Има ли други язовири, които са критични? Хората останаха недоволни, някак се почувстваха излъгани, че в началото им скриха каква е истината за водата. Сега имат вода, язовир е пълен, напълнен съм, студена е догоре, Дяково е догоре. От всичките язовири, които са питените, ето тук, които виждате, всичките без един са пълни. Ние имаме вода, тоест, но не я управляваме добре. Няма, не я управляваме добре. От земеделските имаме 3 празни, ще ги оправим и тях. Но не можеш да ми кажеш, че цяла една каскада работи за един частен ВЕЦ 20 години. И когато казваме тази вода да продължи още малко и да стигне до празния язовир и изведнъж да сложиш пречки. Тоест е вярна тезата, че и ВЕЦовете, които се наруиха малки, големи, няма значение. Един ВЕЦ и той има разрешение. Водата вместо да влезе в реката, да мине през него да произведе ток и тогава да влезе в реката. Само че когато е правена цялата тази система, тя е направена да отиде в язовира, а не да се хвърли в реката през ВЕЦ. И ние сега казваме, за няколко месеца този ВЕЦ ще спре и водата ще отиде в язовира, за да могат всички земеделци целогодишно тази следваща година настояща да получат много вода. Язовир Ястребино... Язовир Ястребино е класически случай как се съсипва един язовир заради неправилно управленско решение. Там, от този язовир, има два водопровода. Един е към Омуртаг, който никога не е работил, за язък, че са похарчили пари, но има го. И един към град Антоново. Град Антоново има достатъчно много сондажи. Мога да ви дам справка. Там има 283 броя сондажи в този окръг, от които ползват 13. Не искат да си ги ползват другите. Съвсем скоро накарахме Шише Джам, един голям производител, да си направи. Има вода. Но те не искат да си оправят сондажите. Закачили са се за язовира, който трябва да е резервен. Но те го ползват за основен. Ще оправиме с два сондажа града и язовира се ползват земеделците. Толкова е могло земеделците да си дупчат кой къде намери, нямаше да правят язовира. Тоест ще го дадете на земеделците, както обещахте. Категорично, даже аз искам премиера да отиде, той да им го даде, за да види каква е радостта на хората в очите, когато те си получават техния язовир. Но това не означава, че ще разрушим водопроводите към Омуртаг или към Антоново, или че ще посегнем на каквато и да е част от вече изградена система. Моята голяма болка, голямо уважение към хидролозите, които на времето са построили язовирите. Голямата болка е да не разрушаваме. Нека да съхраним това, което го имало. И аз затова винаги се опирам на старите планове. Преди 20 години са решили, че трябва да е резервен и да има пречиствателна станция, не е направена, спряли са. Сега откриваме Америка. Може ли същото с днешна дата да го напишем? Добре, аз ще го напиша, но някой трябва да го изпълни. Там трябва да се върне на земеделците, а в Тракия всички институции, които пречат водата от Белмекен да стигне до язовир Пясъчник, просто да бъдат ясни. Кои са? Ще се видя днеска с тях. Кажете ги, кои са? Аз ще се видя с тях. Аз не бързам. Аз по принцип съм много пресметлив. Не бързам. Ще ги запозная днеска за втори път, след като в Бургас ги свиках и им казах какво трябва да направят. След като на язовир Пясъчник ги заведох и им казах какво трябва да се направи. Знаете ли какво трябва да се направи? Всичко е построено. Трябва да се сложи нов двигател на помпата. Един двигател. И цялото Тракийско поле ще получи вода. И връзката, която стига до частния ВЕЦ, няма нищо против частните ВЕЦ, да продължи до язовира, за да напълни язовира. Ето това е непосилната задача, китайска задача. Незнание, за нас. Престъпно нехайство, саботаж. Има други, които ще дадат тези квалификации. Но когато аз съм ви казал преди 11 месеца да свършите нещо, а вие не сте го свършили. Когато преди 2 години сте съгласили вашия язовир да стане... Преди изборите ли трябва да се върши всичко това? И ами тя водата ще свърши точно тогава. Какво да направя? Преди една година съм го казал. Вие ми викате сега ли точно преди изборите? Ми преди една година, януари месец, не беше преди изборите. Що не направиха нещо? Казахте, че не се управлява добре. Не се управлява добре. Не съм с претенции, че всички мои решения са най-верните и най-правилните. Но както виждате, всички язовири вече са пълни. А с тези трите конфликтни точки трябва да се бия с партиен апарат. Аз не искам да се бия с партиен апарат. Българите заслужават да получат вода. Всеки, който пречи на решенията на премиера, а те бяха. Всичко това да се случи, финансирането от мен.
Разбирате ли? Нямаме проблем с парите. Нямаме проблем самия с изпълнителите. Факт, нямаме проблем с тръбите. Имаме проблем с организацията. Преди лятото... Вода ще има да тази окаже... година, но ще стане с голям зор. И ако вие, примерно, от Кюстедил кажете, абе видяхме какво направихте в тука, не може ли в нашия град, ти кажеш, ма уморих се да се боря с партийни величия. Дайте да работим с експерти. Ма кои са тези партийни величия? Ами, вие почнахте с изборяването им. Къде? Защо тук не е кмета на Бургас и не е кмета на Варна? И кмета на Бургас да каже... И все от ваши коалиционни партньори. Уважаеми господин... Не, няма значение коалиционните. Ние, Южното Черноморие, също сме българи. Не, българи. Значение. Говориме българи. Български граждани. Няма значение религия, цвят, така нататък. Те казват, ние не сме ли българи Южното Черноморие, което аз им го казах в Бургас. И те казаха, ние сме солидарни, ама си искаме водата. Много е трудно, но няма да изнервяме обстановката. Днеска те в 12 часа са при мен. За втори път ще ги предупредя, ще им разкажа всичко, което кмета премиера... Кмета на Варна, на Бургас, Не, аз кмета на Варна, за какво ми е като до сега не ми е помогнал не, нещо? Не, кои ще са при кмета вас? Кмета на Бургас, за какво ми е като 11 месеца не е направил нищо? За какво ми е и шефа на ВИК-ата? Те показаха, че не искат да работят. А кой ще бъде при вас? Кога при мен ще бъдат замминистрите и шефовете на тези ведомства, които за Южна България си измислиха 1 милион невярни обстоятелства, за да саботират решението на премиера. Днеска ще трябва да им кажа, това е лъжа. Следващата седмица ще го научи ще премиера. Ще поискате ли оставки днес? Не, никога не съм искал оставки, никога не съм давал назначение. Ма вие не ме познавате. Аз и да ми казвам, изпълнявам указанията, трябва да направите това. Разбрахте ли ме? Да. След един месец, нали разбрахте, че имени указания сте ги изпълнили? Да. След още един месец, нали разбрахте? Не ме питайте мен. Питайте... Колективна безотговорност на това ми прилича, извинявайте за оценката, но така ми звучи всичко. Ами всичко, което зависи от нас, сме го направили. Добре. Няма да изчерпим тази тема, да със сигурност. Също. Но ще продължим в следващ наш разговор. Нека да минем и по другите, защото те са също важни. Природен парк Витоша отново излезе на дневен ред с искането на ски училищата за промяна на плана за управление. Вашето мнение? Ма не само на ски училищата и гражданите. Витоша не е... София не е ли половин да. България, нека да го кажем като население? Не е ли грехота да имаш една планина и да не можеш да я ползваш? Или да имаш един лифт, който не работи? Или да имаш инфраструктура, утре да си щупиш крак, не мога да дойда, те взема да те свалят долу? Не само ски училищата. Всички други. Аз самия като човек, който живее в София, макар че не съм се качвал на Витоша сигурно от 10 години, виждам, че лифта трябва да се смени. Трябва да се сложи нов с по-голяма пропускателна способност. Още повече листа електрически, той не цапа природата. Този проблем трябва да се реши. Утре в 12 часа предстои среща при министър Фандъкова, при кмета на София, госпожа Йорданка Фандъкова. Там ще се събереме няколко министри, за да преценим какво трябва да се направи. Личното ми мнение, без да влияя на другите, е, че когато имаш един построен лифт, не би трябвало да има проблем този лифт да се махне, да се построи нов, високоскоростен, с повече кабинки и така нататък. И само за това, че някой е казал, че е тук в тази дупка седи бетона, не може да е 50 см налево или надесно. А вие разбирате, че лифтовете се проектират по специфичен начин всеки път. По-висока проводимост, по-начесто стълбовете, за да издържат тази скорост. Това не може да е проблем. Ако зависи от мен, ще искам нов план на Витоша, в който да се разреши на местото на стария действащ лифт, на старата инфраструктура, да може да се поднови. Това се едно да ме питате дали до сега беше паваш, дали не може да сложим асфалт, защото ще е по-здрав, иначе хората се избият. Не, защото според има тези мен, да се преработи искане... стария устройствен план за. Ами то трябва, той е изтекал стария, ако е за въпрос. Може да се преработи, но целта на новия преработен план е, казах това, тази инфраструктура, която е действаща, да се приведе в вид, в който да може да бъде полезна. Моето мнение е, че лифта би следвало да се смени. Ще изслушам и експертите в министерството. Мисля, че всички софиянци с нетърпение очакват тази планина да стане малко по-достъпна, но като я пазим, не като я унищожаваме. Но тук става дума и не само за лифтовете, казахте изобщо за достъпността до планината. Гледа ли се по-широко на тази тема изобщо? Аз предпочитам експертите да се произнесат, не искам от тяхно име. Скоро ме питаха за коронавирус, не съм по коронавирус. Мога да кажа моите преживявания, те никога не го интересуват. Има си експерти. Това, което е се отнася за лифта и за действащите пътища, действащата инфраструктура, трябва да може да се подновява, да се разширява, да отговаря на очакванията. Казахте, че предстои среща, но все пак запознати ли сте с предложението на ски училищата, на концесионера? Запознат съм, пишат и на мен. И то не са само на ски училища. То само кой не се е сетил, не е писал. Между другото, постоянно ми пишат за водомери. Ние сме Министерство на околната среда и водите, не сме ВИК. Ама ми пишат писма. Запознат съм с всичките искания, но не винаги съм съгласен с това, което ми пишат. Добре, кога столичани могат да разчитат на нови лифтове, на той по-добра... Той сега от името на кмета да обещая кога София там ще направи лифта, кога ще го пуснат. Което зависи, да от вас. Което зависи от вас. От мен зависи да направим по законосъобразен начин възможността новия план да позволи лифта да бъде изпълнен
по съвременните условия. И ако трябва да се премести с 50 см основата на стълба, да се премести, да се махне стария, да се напълни с земя, да се промени. А не да създаваме непреодолими препятствия и столичани да не могат да стигнат до планината. Да, разбирам, че политика на министерството е така, каквато беше и преди години, за нов план, така или иначе, за да може да се реши. Но стария е изтекал. Той да. Стария план е изтекал. Някой си мисли, че той може да продължава до безкрайно, никъде в закона не го пише. Но така не, че по-добре да има изтекал план, отколкото никакъв. Много малко време не остана до края на нашия разговор. Нека и да минем и през това, защото е важно, особено сега се отново заговори за мръсния въздух, защото, за съжаление, той се съдържа в фините прахови частици на мъгли и така нататък. Така. Следите ли тецовете, какво горят? След тецовете беше хубаво да горят РДФ, защото пуши по-малко, отколкото въглища. Политиката при нас обаче да ги върнем на въглища. Но това, което ние правим, надявам се другата седмица премиера Борисов да дойде да открие център. Създали сме център, с който ще направим камери на всички опасни за нас и рискови комини, за да видим и през нощта дали пушат, а не да разчитаме на гражданите да ни кажат, пък ние след два дена да проверим. Не, създали сме един център, който е, може би вие нямате тук такъв, всеки един комин, който е рисков, денонощно да бъде наблюдаван и записван. Ще има много големи санкции. Тогава пък ще кажете, че наказвам общински предприятия, общински тецове. Предполагам, че и през това трябва да минем. В момента ще помолим всички тецове да си сложат инфрачервени камери, да изпратят сигнала при нас. Проблемът е, че не винаги тецовете са виновни. Ако в един Перник, аз го давам често това пример, спрем теца, защото на някой му харесва, целият град ще се накичи, пред всеки блок ще сложи кюмбета през прозорците. Въздухът ще е ужасен. Но това не означава, че теца трябва да превишава емисиите или не трябва да предприеме мерки да си направи сероочистка. Не е само Перник, това е имаме... Не, не, не е само, аз го дам като лош пример. Но ние имаме няколко теца в страната, на които при над определена мощност сероочистките им не работят. Например, ние вече ги знаем и процентите. Разбрали сме се с единия системен оператор да ни изпраща ежеминутна информация, кой с каква мощност работи и в момента, в който видим, че той минава пределната мощност, т.е. респективно може да започне да цапа въздуха повече, отколкото му е разрешено или съоръженията не могат да очистят, моментално да отиваме там. А не да тичаме след събитията. Хубаво е било, че това да е направено преди години и аз да го наследя и да го доразвия. Питам ви за кои други случаи, например, такъв ли случай е с ТЕЦ Гълъбово? ТЕЦ Гълъбово има инфрачервена камера. Да, ТЕЦ Марица Исток. Да. Те там са три мощности. Да. Там имам голям проблем. Първо трябва да им напълна езерото, казва се, розов кладенец язовира, за да могат да функционират тези мощности. А от друга страна има още един на ТЕЦ Марица Исток 2. Първо трябва да им напълна язовирите, за да могат да работят, а след като работят, трябва да им контролирам комините, за да не пушат много. Ама такава ни Орисията, ще ги направим и двете неща през настоящата година. Заплашени ли сме и от големи санкции от Европа? Европейската комисия предявява иск. Което обаче вече при общините. Ние всичко сме направили, а общините трябва да предприемат мерки. Там обаче има друг проблем. Общините не плащат глоби. Плаща ги държавата. Малко ли, много... Плащаме ги всички ние. Да, но те точно не го приемат като толкова необходимо и неотложно действие. А да не говоря, че преди избори никой няма да направи нищо. И накрая ще се наложи да плащаме глоби. Аз това казах, че при сметищата така. Ето ще ви дам един опитен случай. Тази година ние успяхме по настояване на прокуратурата и така да изнесем 1000 тона пестициди в чужбина. В същия момент ми дадоха 7000 тона акумулаторни отпадъци. Сега чакам поредица от проверки имаме в Южна България. На няколко места открихме още отпадъци акумулаторни. Най-лошите ми опасения почват да се сбъдват, нали, притеснения. Аз като успея от 40 години трупани 1000 тона да ги изнеса в чужбина. А това е огромна организация. И следващото момент ти дадат едни нови 7000 и кажеш, ми толкова следващата година изнесе още 1000, вие имате 14000, къде е края? Но някой трябва и тази работа да свърши. Някой трябва сега да ги събира тези акумулаторни отпадъци, да ги носи не знам къде и да ги прави не знам какво и да ги плати. И от другата страна има бизнесмени, които казват, аз това не ме интересува, искам да продължа да работя. А има и хора, които ще останат без работа, трябва и за тях да се грижиш. Така че не е лесно, ние предизвикателствата не бягаме от тях, правим ги. Но не може някой, който в цялата страна е направил проблеми, после да ми държи сметка, защо аз не му решавам от него създадените проблеми и защо не бързам, нали, по всякакъв начин да толерирам бизнеса. Ами тези разговори ще продължат така или иначе, особено, както казахме, с наближаването на изборите, вероятно и тона ще. Те не ме касаят мен, но живота не е бяло и черно, най-често е тъмно-сиво, ние се опитваме леко да го изсветлим. Добре. А вие от мен искате всичко да е бяло или черно.
За съжаление, животът е такъв какъвто е. Да си вършите работата. Хората не са виновни, че няма вода, те си искат водата. Не са виновни, че дишат лош въздух. Други са виновни, те трябва да се знаят кои са те, да си понесат отговорността. Благодаря ви, господин Димитров, за този разговор. И отново към Калофер и Иво Никодимов, който следи днес празника там. Иво, чуваме ли се? Виждаме се, но очевидно има някакъв. Добро утро, Христина. Приключи мъжкото хоро тук. Приключи мъжкото хоро тук в Калофер. То започна по нетрадиционен начин, по изключение през тази година. Първо, както знаеш, твърдеше се, че такова хоро няма да има. Ще има само така освещаване на тази икона Кръщение Господне, която е сложена тук на мястото на река Тунджа, където се провежда хорото. Така или иначе, обаче малко преди да започне самото освещаване на иконата, ние видяхме, че по традиционния път във водите на река Тунджа, хорото се зададе към традиционното си място, а именно забентването на този мост, който е зад мен, за да може водата да се събере и да е по-дълбока реката, след което беше отслужени ритуалът по освещаването на кръста Господен днес на Йорданов ден, Богоявление, и съответно беше спасен и кръста. Тази година в хорото участваше и една жена, а Калофер беше така под емоцията на това дали мерките са срещу хорото или хорото е срещу мерките. Чуйте какво коментираха. Спазихте традицията? Спазихме, да. Носи ли тази традиция здраве? На всички, на всички. Здраве и любов на целия български народ. Благодаря ви. Защо влязохте в хорото? За здраве. За здраве. Да, и мъжко. Жена в мъжко хоро. Как се чувствахте? Няма значение. Мерките срещу хорото или хорото срещу мерките? Хорото срещу мерките, по-бързо. Защо? Защото е традиция от вековна, пък мерките са от скорошно. Притеснява ли ви нещо в днешния? Не, нещо. Това, че хорото се състоя, че традицията се спази, значи ли, че ще има здраве според вас? Вира се, това е най-важното. Здравето и ще го има. За Калофер днес е двоен празник. Отбелязват се и 173 години от рождението на Христо Ботев. Малко преди обяд тук ще има военен ритуал, с който ще се почете поета революционер, а по-късно през деня тук в Калофер ще пристигне и президента Румен Радев, който ще положи венци пред паметника на Христо Ботев. Благодаря ти, Иво. Още от теб и в новините по света и у нас. А сега към нещо друго, което следим в последните ни предавания, е именно опасността, която дебне и в планините. Висока е лавината опасност в Пирин планина след падналия снеговалеж от последното денонощие. За това предупреждават от Българската лавина асоциация. Каква е ситуацията в планината? Как трябва да бъдат подготвени сноубордисти и скиори, които търсят екстремни преживявания? Ще разберем сега от Станислава Николова. Добро утро! Добро утро! 60 см е снежната покривка в Пирин планина след падналия нов сняг. Тук условията за практикуване на зимни спортове са добри, но много от хората излизат извън ски зоните, за да търсят по-висок адреналин, а там дебнат и много опасности. Какви са те, сега ще научим от Атанас Уков, който е спасител в Банско. Добро утро, господин Уков! Добро утро! Може ли да ни разкажете повече за районите извън ски пистата? Кои са местата, в които има опасност от падане на лавини? Излизайки от ски пистите, особено в високата част на планината, дебнат много опасности. Почти навсякъде има лавинни улеи, скални прагове, опасност от изгубване и в последствие други проблеми. Така че апелираме да не се излиза извън маркираните ски писти и да се забавляват скиорите на тях. През вчерашния ден също ви се наложи да помогнете на един сноубордист, който беше видял паднала лавина, изплашил се и ви беше потърсил за помощ. Как трябва да реагираме, ако ние попаднем в такава ситуация? Това ли е най-добрият подход да потърсим помощ от планинските спасителни служби? Първо, най-добрият подход е въобще да не изпадаме до такава ситуация, да събереме нужната информация, да научиме и натрупаме нужния опит, за да можем да излизаме безопасно в зимната планина.
И все пак, ако това се случи, разбира се, телефон 112 и планинската спасителна служба са алтернативата, която можем да използваме. Сега, след падналия нов сняг, в същото време и по-топлото за зимата време, какво се случва по високите планински склонове? Новия сняг или силния вятър на момента са най-опасни за образуването на лавини? Ами, новия сняг в комбинация с силния вятър са една много сериозна предпоставка за образуване на лавини, тъй като преместения сняг от една точка на друга губи здравината на кристалите и снега става много нестабилен. Дълбоки навевки, не гостоприемни склонове и участъци, това са сериозни рискове. Може ли да ни разкажете и малко повече за приложението на Планинската спасителна служба, което е добре всеки, който иска да посети планината, да изтегли на своя мобилен телефон? Защо е толкова важно то? Как действа? Това е едно приложение, което може да се свалим абсолютно безплатно от магазините, така наречените магазини за всяка една платформа на телефоните. Най-важното нещо е, че то показва къде се намира въпросния пострадал или загубен човек, което е изключително важно. Изтегляйки го само с един бутон, можем да подадеме нашите координати, нашата локация на дежурния спасител в централния денонощен пост и по този начин да много лесно да разберат къде се намира пострадалия. Не изисква интернет в последствие, изпраща координатите чрез SMS, което допълнително улеснява комуникацията. Наистина много добре работи и е много важно. Апелираме почитателите на планината да го използват, да го изтеглят. Освен това приложение, винаги казвате, че е добре да имаме и планинска застраховка. А тя защо е толкова важна? Ами тя е важна, тъй като както в почти целия свят планинското спасяване е услуга, която се заплаща. Тя струва страшно много ресурси. Като започнем от автомобили, моторни шини, техника, обучение на спасителите, инвентари и така нататък. Само за пример, една моторна шина струва над 30 000 лева. Една оборудвана раница на спасител за зимна планина може би да надхвърли 2-3 хиляди лева. Всичко това са сериозни цифри, затова струва и толкова едно спасяване, което в случая се заплаща от човека, който подава сигнала. Това е причината да има нужда от такава застраховка. Въпреки тези цифри, които споменавам, на фона на европейските тарифи, те са доста ниски. Без какво, господин Уков, не трябва да излизаме в районите извън ски пистите? Кои са най-важните неща, които трябва да имаме в себе си? Ами, зимно време, без лавинния комплект, който включва лавинен предавател, сонда и лавинна лопатка, най-добре да бъдат носени в airbag раница и да знаем как да ги използваме, разбира се, и каква е тяхната функция. Всички останали нужни неща за раницата, като аптечка, храна, екипировка подходяща за сезона, зареден мобилен телефон, проверена метеорологична прогноза, преповтаряне на съветите, които постоянно дава планинска служба и да се потърси винаги съвет от тях. Всеки зимен сезон предупреждавате за опасността от лавини. Намаляха ли те през последните години? Намаляха ли инцидентите, свързани с тях? Ами, не мога да кажа, че са намалели. Не мога да кажа, тъй като всичките тези неща, които досега изборих, станаха доста достъпни на пазара. Много хора си мислят, че имайки тези лични предпазни средства, едва ли не са безсмъртни, а това въобще не е така. Всяко едно от тези устройства си има своята функция и толкова. Трябва да бъдем доста внимателни и доста добре да планираме маршрута си и рисковете по него да бъдат запознати. Много ви благодаря за това включване. А от Българската лавинна асоциация отново предупреждават, че най-добрите и разумни места за практикуване на зимни спортове са единствено в ски зоната. Това беше от тук. Благодаря ти, Станислава. Да, бъдете внимателни и не подценявайте условията в планината, въпреки че знаем адреналина, някои, които търсят като сноубордисти, например, ги води в това да поема такива опасности и рискове, но не го правете, защото виждате, че понякога се стига до фатални инциденти. Емоционални пожелания, изписани на ръка, благодарствени картички са залепени върху стъклената стена на COVID-отделението в столична болница. Десетки пациенти изразяват искрената си благодарност към медиците, които са излекували близките им или самите тях. Софи Цветкова сега ще ни разкаже повече. Здравей, Софи!
Здравей, Хриси! Намираме се пред COVID-отделението в болница София Мед, а това, което виждате тук зад мен, е и стъклената стена, върху която пациенти са залепили благодарствени картички и пожелания към медиците, които са на първа линия в борбата с коронавируса. А повече за инициативата ще ни разкаже доктор Васил Казарчева, специалист по инфекциозни и детски болести в COVID-отделението. Добро утро! Как започна инициативата? Преди всичко искам да ви кажа, че при това голямо професионално и човешко натоварване, което ние медиците преживяваме в битката с COVID-19, при което сме имали и моменти на отчаяние, моменти на прекомерна умора, за нас това отношение на пациентите, това е тяхна инициатива, е много празнично за душите ни. Защото мисля, че след думата помагам, другата най-сладка дума е благодаря. И аз много ви благодаря за вниманието към нас. Знам, благодаря и на пациентите, които се отнасят към нас с толкова любов. Благодаря и на тези, които загубиха своите близки. Надявам се и искам прошка от тях. Кое е посланието, което най-много ви трогна? Всички послания ме трогват. Във всяко едно от тях има и на децата, и на младите хора, и на възрастните. Особено на детето, което е написало «Благодаря, че спасихте баба», «Благодаря, че спасихте тате» и на възрастните хора. Просто не пренебрегвам младите. И от тях чуваме много мили думи. И ще повторя, много се извинявам, че ще повторя това, което го казах и в друга медия. Това, което каза един свещеник. Господ ви гледа с обич. Ние също гледаме хората с обич. Много моля да покажете младите лекари, които без страх и с много бързо умение навлизат в инфекциозната патология, защото те са надеждата на България. И аз смятам, че след като има такива хора, млади, самоотвержени, умни, способни, много способни, милосърдни към пациентите, нашия народ ще оцелее, независимо какво се случва. Имате ли поглед върху това, дали колегите ви имат желание да се вакцинират или пък вече са го направили? Аз съм инфекционист. Ваксините са спасили човечеството от много тежки инфекции, които са отнемали много човешки животи. Вариола, тетанус, коклюш, морбили и много други. Затова аз уважавам приложението на ваксините. Мисля, че колегите са настроени правилно по отношение на вземането на решението за вакцинация. Друг е въпросът. Аз прекомерно уважавам голямата амбиция на фармацевтичните индустрии, големите им усилия да създадат ваксини. Знам, че им е много трудно. Възможно е, въпреки приложението на ваксината, някои да се разболеят. Това се случва и при други вакцинации. Но в този случай, ако те са имунизирани, заболяването несъмнено ще протече по-леко. Добре, нека и с една дума младите надежди на България да кажат нещо за инициативата. Как започна? Какво наблюдавате? Наблюдавам това, че пациентите са много благодарни. Когато ги изписваме, те просто се вижда как очите им сияят, колко са благодарни. И това просто прерасна така да ни го напишат, да го имаме на стената всеки ден, да си го гледаме, за да може, нали, да ни мотивира още повече и да ни дава сили и кураж да продължиме с битката, защото не се знае кога ще свърши тя, въпреки всички усилия на всички хора, които полагат. Кога забелязахте, че картичките стават все повече, пожеланията стават все повече? Няма конкретен момент. Те постепенно почнаха да се трупат. Може би всъщност на празниците станаха най-много. Добре. Ние всички благодарим на медиците, които са на първа линия в борбата с коронавируса.
Благодаря ти, Софи. На мен ми направи впечатлението изречението, което каза и лекарката за това, че иска прошка от близките на хората, които не са успели да спасят. Всъщност, ние сме убедени, че всеки един лекар се бори за живота на своя пациент до там, до където му стигат силите. Не винаги обаче това е възможно. Така че да благодарим още веднъж на всички онези, които продължават да се борят за толкова много животи в този един момент. Продължавам обаче сега с една доста по-различна история, защото във фонда на Историческия музей в град Омуртаг се съхранява експонат на 160 години, който е особено ценен. Той е с голяма стойност и за жителите на града. Интересна е историята на попадането му в музея. Но подробности ще разберем сега от Герасим Герасимов. Уникалната църковна книга е с размери 45 на 38 см, тежи 8 кг и половина и има близо 400 страници. Тя е с дървени корици, обковани с металните корици, които са щамповани, а релефните образи върху тях са довършени с фини инструменти и орнаменти допълнително, на ръка. Именно и за това то е ценно, не заради метала, а заради изработката. Находката е известна като Златното четвероевангелие заради външния си обков, който наподобява ценния метал. В него са публикувани четирите биографии на Христос и вдъхва доверие на вярващите. На първата корица, както се вижда, е възнесението на Христос и изображенията в релеф на четиримата евангелисти или на четиримата негови биографии. Свещената книга е отпечатана през 1862 година в Москва в патриаршеската типография. През зимата на 1878 11-та пехотна руска дивизия влиза в тогавашния Осман пазар, днешен Омуртаг, за да го освободи. Тогава интендантът на войската Николай Благово подарява няколко църковни утвара за провеждане на служби на открито. Сред тях е Евангелието, което остава най-ценно за местното население. Преди да постъпят в градският музей, те са били съхранявани в местния храм Свети Димитър. В началото на 90-те години храма в нашия град на два пъти е ограбван. След това, в началото на 21 век, през 2006 година, последният предмет, подарен от Николай Благово, именно потера за причастие, също бе откраднат. И от жертвата, както е написано в дарствения надпис на русите, за нашия град, остана единствено четвероевангелието, което беше съхранено в историческия музей. Институцията музей пази корените на едно общество, а както е известно, дърво без корен става само за огрев. Въпреки амбициите четвероевангелието да бъде върнато в храма, то остава във фонда на Исторически музей в Омуртаг и е под особен надзор. След отварянето на врати на градският музей през 1973 година, уникалният експонат радва както посетителите на музея, така и гостите на града. И сега време вече да кажем и добро утро на Мария и Стефан, защото след малко в 100% будни те ще са отговорни за вашето добро настроение в ефира на БНТ. Здравейте! Добро утро и от нас! Добро утро! Супер добро настроение. Съм просто се сетих какъв хубав ден е днес. Какъв хубав ден е днес, Стефан? Хикимянов ден се казва. Така ли? Ами да, защото това беше първият човек, който навидеше в тези хора. Но, е вярно, но той ще празнува на друг ден, между другото. Ами, ние започваме с темата за децата чудо на Холивуд, които се сблъскаха с трудности в личния си живот от вечно самия вкъщи по Коледа Маколи Кълкин до Хейли Джо Озмънд от Предай нататък. Ще си говорим и с талантливата цигуларка Зорница Иларионова, която направи нов дуетен клип с прочутия челист Атанас Кръстев. И отгоре на всичкото ще обърнем внимание на това. Много е важно как да си върнем формата след дългата поредица от тежки празници. Ужас, практични ужас, съвети. Ужас, да, точно така. От Иван Христов, нашият треньор на звездите, празнуваме Йордано ден с легендата на българската лека атлетика Йорданка Благоева. Очакваме тук на живо при нас в студиото. Както и първият български графичен роман Спартак, труд на две поколения творци се възражда с нова визия и оформление. И това е само до 10:30 и може половин час изненада. Добре, благодаря ви. При това обаче са новините в 9 с Румен Йовчев. Аз ще ви очаквам отново утре точно в 6. Хубав ден!